може да помогне за намирането на Евангелия. Верлейн се обърна към Вера. Жената го хвана и тръгна. До него, славяйки ръцете си в джобовете на якето си. Абсолютно не се споменава за този ангелополис, тя каза, сякаш продължаваше разговор, който вече беше започнал отдавна. Никой ангелолог никога не е виждал такова място, нито едно от тях. Изследователската експедиция не е открила координатите си. Защото, бидейки здрав ум, никой не можеше да подозира, че нефилимите имат достатъчно здрав разум, за да построят такъв град, каза Бруно, който вървеше назад. Верлейн се огледа наоколо. И все пак, каза той, чувствайки се раздразнен. От изкупителните думи на другаря, каза Парсивал Грегори за него, сякаш Анджелополис съществува. Ловецът едва ли би могъл да устои да каже какво мисли, ако съществува Ангелополис и неговото изграждане е свързано Грегори, няма съмнение къде да потърси Евангелин. Филмът е заснет преди почти три десетилетия, каза той. Бруно, ако те наистина са построили този град, ние вече сме ще знам. Грегори можеше да излъже, предложи Вера. Утопия за ангелски същества, нещо такова, това, за което говорят в училище, но в което никой не вярва. Възможно е. Нефилимите искаха да го построят, но едва ли биха могли да го направят. Мисля, това е просто концепция, идея, популярна сред ангелите от времето. Голямата касапница на потопа. Това обяснение ми се струва по-вероятно, казах аз. Бруно. Приказките за митичен рай, обитаван от ангели, са като страната на Нетин ще бъде Питър Пан. Филмът показва, че нефилимите са, така или иначе, Парсивал Грегори работил по изграждането му, каза Верлен. Спомена Валкин. Те са имали кръвна проба. Евангелини. От моя гледна точка, очевидно на 80. През четвъртата година те я търсеха по същата причина, по която са сега. Спирайки на мястото наведнъж, изследователят се обърна на ангелолог. Евангелина Качиатур е за последно видяна от 1999. Върлин погледна водата на зимния жлеб, спирайки погледа си. На голям язовир. Бруно отговори, че беше отвлечена от ангел и ним в Париж с нощи. За мен беше чест Върлин да говори с нея. Яйце с херовим и колесницата беше в нейно владение, тя ни я даде. И за това дойде при мен, коментира Вера. И кой друг ще ни помогне да разберем ситуацията? Нетърпеливо човекът каза. Това не е просто съвпадение. Исполини търсеха Евангелина по някаква причина. Анджела, яйце, филм, приказка за Ангелополис, всичко се събра далеч не случайно. Разбира се, Бруно се съгласи. Въпреки това, за назначаването Ангелополис, целта на неговото изграждане, точното местоположение Парсивал Грегори не каза нищо. Всъщност, съгласи се Вера. Трябва да разберете какво се е случило, каза след като филмът свърши. Но те са мъртви, промърмори Верлейн, Владимир, Анджела, Помел. Дори Парсивал Грегори. Не всички участници в разпита напуснаха нашия свят, каза той. Бруно излезе напред. Огледа се наоколо, търсейки такси. Остър вятър духаше отстрани на канала, а Верлейн беше постегнат. Миришеше на яке. Група ангели Мара замръзнаха под каменна арка, жълтото сияние на телата им е отразено в граните на фасадата. Мара рядко излезте на чист въздух. Потъналите им очи свидетелстват за стотици години прекарани в сенките. Крила осеяни с зелено и оранжеви петна с син оттенък, те са също толкова розови, като пълн пера в синята светлина на зората. Беше разочароващо да видя тези същества, стоящи под очарователната арка на моста като един вид жалко недоразумение. Ако сега беше обикновена сутрин. И те бяха в Париж, Бруно настояваше, че арестувайте всяко едно същество. След вечно чакане, аз се навих до бордюра. Комби изпря внезапно. Бруно даде на шофьора. И те седнаха. Когато колата се отдръпна, Верлейн забеляза. Лъскава черна кола, завързана зад тях. Той последва поддържане на постоянно разстояние от таксито. Под наблюдение ли сме, попита Вера. Бруно кимна. Да видим. Ловецът се наведе към вратата и започна да наблюдава, чакайки, които ще забележат всеки знак, показващ умишлено преследването. Вера докосна ръката си с усмивка. Жест беше двусмислено, но той не се съмняваше, че дамата. И аз исках. Такси премина театралния институт на Емуховая, пресечена улица Пестел и тръгна към тясна, облицована с дървета алея. Прозорците на баровете и кафенетата вече бяха осветени, но магазините все още бяха там. Затворени, стъклени прозорци, покрити метални завеси. Остави ни тук, нареди Бруно, като посочи шофьора. Спрете до претъпкан бар. Те излязоха от колата и извървяха няколко блока, и през цялото време Бруно гледаше през рамо и най-накрая спря близо до магазин с белена мазилка фасада.
Надписът над вратата гласи «Лови и тръси». 13. Бруно взе железен чук и удари металния. Чиния. Отвътре в къщата имаше звук от стъпки. В средата на вратата отвори се шпионка и някой надникна. Вратата се отвори и се появи. Жената във филма е съпругата на Владимир, която помага на Анджела. Валко. Сива и огъната Надя беше в черна кадифена рокля с рубинена брошка на деколтето. Верлин погледна часовника общо 7 сутринта. Няма ли да ходиш на операта рано, госпожо, каза той със светлина. Белошев. Бруно, каза тя, хвърляйки през рамо. Сива коса. Той се наведе и я целуна по двете бузи. Вие знаехте за нашето пристигане. Парижките ангелолози вече не са толкова подозрителни, както и преди, каза тя, като ги покани в мрачното коридор. Въпреки това, все още имам приятели в руския клон на нашето общество, те се обадиха, за да разберат за престоя ви в изследователски център. Влезте. Но бъдете внимателни. Може би не бях единственият, който научи за пристигането ви в Санкт-Петербург. Интериорът на къщата имаше ясно френски характеристики. Преминаване по коридорите влязоха в хола, стените на който бяха завършени. Тъмно дърво и червено кадифе и украсени с цветни тапети времето на Втората империя. Голям полилей висеше от тавана, кристалните висулки блестяха в първата сутрешна светлина. Надя прекара гости в по-малка стая, плътно окачени с икони. Изображения различни размери и форми бяха окачени толкова плътно, че краищата на рамките. Докоснати и стените изглеждаха като лъскави позлатена черупка. Забелязвайки, че Верлейн гледа иконите, домакинята каза, баща ми обичаше образа и отвори задната си стая. Антични магазини в Париж за руски художници в нужда помощ и подкрепа. В замяна на бои и четки, той ги приема. Работя. По това време подобна размяна може да се счита за повече от или по-малко справедливо. За мен те имат нещо повече от просто. Историческа стойност. Тези изображения се превърнаха в спомен. За една минала епоха. Гледайки ги, ми се напомня за нашето изгнание, дълги обеди в градината на родителите ми с компанията на техните приятели, тих руски диалект, красив, но понякога не съвсем еуфоничен. Иконите се превърнаха в музей на дните на младостта ми. Събуждайки се от торпора, причинен от спомените, Надя доведе гостите по-нататък от енфилада от тесни стаи, пълни с клетки за птици и мраморни бюстове. Близо до стената имаше шкаф с колекция пеперуди, имаше много ярки, осеяни със стени експонати. Медната плоча свидетелства за принадлежността на събранието великият херцог Дмитрий Романов. Когато Верлейн се приближи, за да види редовете на кадифените крила, той бил пробит. Внезапно чувство за признание. Изведнъж осъзна, че колекцията всъщност се състои от перата на небесните същества. Той забеляза ярко-жълтите пера на ангелите на Авеста, красиви, но отровни същества, чиито крила кървят с отрова, дъговите зелени крила на Фарзов, данди на ангелския свят, чиито пера хвърлят под определен ъгъл сино или лаво, като люспите на аквариумната риба, лавандула-оранжевите крила на андрите, ангелите чистачи, перлено-бяло крилете на фаскините, чаровни ангели, чиито гласове водеха в сънливо отсъствие, гладките зелени крила на ангелите Мара, паразити, които са се заселили в човешки. Души, които се хранят с живите топъл. Всъщност, самият Верлейн, като опитен ловец, е доста биха могли да създадат линяен каталог от подобни екземпляри, но липсваше му духът, за да ги задържи. Мисълта за убийство и наука класификациите на тези същества го привличат и отблъскват. Великият херцог Дмитрий Романов беше специален човек, Надя каза, забелязвайки искра от интерес в очите на ангелолога. С помощта на руски химик той създава консервант, способни да обгърнат перото на ангела и да го запазят. Със същия успех можете да се опитате да запазите очертанията на миризмата или нещо, което се вижда. Дмитрий даде тези пера на родителите ми, които го срещнаха. По време на изгнание. Между другото, в същото време, принцът помогна на Коко. Шанел в създаването на известния си парфюм. Не може да се счита за съвпадение, че дамата е участвала в интриги по време на немския занятие. Връзките му с нефилимите датират от руското време. Революция. Верлен не знаеше как да се свърже с тази информация. За нефилистичния примес в кръв на императорското семейство беше известно, обществото прие падането на дума на Романов като голяма победа, но той нямаше представа до каква степен такава победа имотът може да се прояви сред техните потомци. Ако Дмитрий Романов наистина беше нефилим, какъв дявол събираше перата на ангелите си? И какви бяха родителите? Надя, откакто успя да се сприятелиш с него. И колко от връзката му с Шанел и нацистите се хармонизират с семейната история? Попитайте домакинята по-подробно, но погледът на Бруно даде ясно да се разбере, че тази тема трябва да бъде отхвърлена и затова той мълчаливо следваше за Надя до далечния край на стаята.
Жената отключи дървената врата и пусна гостите в просторна стая. Верлейн не осъзнава веднага къде се намира, но скоро разбраха, че са влезли през задната врата на антика магазин. Огромен бронзов касов апарат стоеше на капака на полиран дъбова маса, нейните лъскави бутони, отразени в калъфа на дисплея. Прозорец с лице към улицата. Атмосферата в стаята беше напоена с дебела миризмата на тютюн, сякаш в продължение на десетилетия на непрекъснато пушене утайката от тютюн е била депозирана по стените. Верлин мина през стаята, пълнени до границата с всякакви рядкост, барометър, шапка изработени от слюда, барок, купринени тапицирани столове. На една от стените висеше огледала. Имаше и порцеланови фигурки, живописни снимки на руски войници, гравиране с портрет на Петър Велики и чифт златни пагони. Верлейн отбеляза иронията на ситуацията, роден. Във Франция руска жена продава предреволюционни руснаци антики постсъветски руснаци в Санкт-Петербург, 21 век. Букви, нарисувани на стъклен прозорец в обратна посока, орденът е оформен в думи «Ловие траси, антикваре». Съжалявам за бъркотията, каза тя. Родителите трябваше да поемат управлението на ловия и траси. Сега тук са всички стоки на моя античен магазин. Една жена влезе, премести потушеното в камината. Въглени, засадени дърва за огрев. Стаята беше пълна с топлина и светлина. Забележи Верлейн осъзнал, че античен магазин е бил свързан с хотел. На бюфет имаше буркани чай и саксии с мед. Разпръснати столове, пиано изпражнения, столове и сандъци заемаше цялата зала. Нади ги покани да седнат. Бутайки го под ръката и кратко, Вера кимна към стената. И прошепна. Вижте, ето още едно липсващо яйце. Ловецът погледна картина в рамка, висеща зад гърба му. Надя. Носеше крем, кафяви и златни тонове. Изобразява дете. Дебел слой боя направи картината блестяща. Детето беше на 5 или 6 години, момичето беше в бяла дантела рокля. Очите на Верлейн се задържаха за миг върху големи сини очи, дебели кестенени кадрици, розови длани, в които, до неговата удивление, имаше слабо яйце от Фаберже. Момичето в портрета съм аз, отбеляза домакинята. В Париж, един от приятелите на баща ми. Яйце е любимият люляк на кралицата Александра, тя е дадена на една дама в 1897 година, в най-щастливия момент от брака си. Верлейн измести погледа си от стара жена към портрет. Все пак имаше някои прилики в очите ми, нищо повече общо. Между тях нямаше нищо. Художникът искал да изобрази невинността на детето. Особено подчертаване на дрънкулката в ръката на детето. Нарисува яйцето. Бързи импресионистични четки и детайли, които да обмислите беше трудно. На външната повърхност на люляковото яйце изобразява някои, които остават неразбираеми за Верлейн портрети. Измествайки погледа си от снимката към Надя, той разбра, това не може да разбере значението на факта, че третата от 8-те съкровищата остават изгубени в продължение на почти век. Орион чувствах се като изгубено дете, в отчаяние, като приказният Ханс, следвайки пътека, белязана от брилянтен камъчета. Трябва да ядеш, каза Надя. И тогава ще поговорим. Не знам дали имаме време за храна, отговори Верлейн. Спомням си колко безкорисно работеше Владимир, бавно тя каза. Ровейки се в случая, той може в продължение на няколко дни да не се връщаме у дома, да правим почти напълно без храна. Върнати за мен изтощена. И аз ще и след това ви кажете защо сте били вътре. Тогава Верлейн усети остро обождане на глада и си спомни, че дори не съм мислил за храна, откакто се срещнах с Евангелин. Но колко по-странно, мислеше си той, да бъде, като ангел, същество, стои над физическите нужди на човешката раса. Напълно няколко часа след срещата, Верлейн вече изпитваше остър необходимостта да бъде там за нея. Той трябва да го намери и да го разбере. Но къде да потърся това момиче сега? Къде я отведе Хайнафт? Евангелин се появи в паметта на Верлейн, светлокожи и тъмнокоси, както беше тогава, на парижкия покрив. С всеки. Мисълта за нея към ловеца стана потъжна. Трябваше да вземе. Ако наистина се надява да я намери. Надя премахна няколко тома от енциклопедията от сивата покривка на масата и, отваряне на гърдите, махнах купчина порцеланови купи и няколко. Сребърни лъжици. След като ги избърса с кърпа, тя ги постави на масата. Жената, която запалила пожара, се върнала няколко минути по-късно. Скупа за супа, пълна с увесена каша, и ястия от пушена сьомга, излета вода в самовър, стоящ близо до бюфета, го включи в мрежата и излезе от стаята. Ароматът на храната събуди вълчи глад във Верлейн. Те ядоха, подредете се от купата за супа, докато се изпразни. Орион усети как тялото се затопля, как силата и енергията се върнаха. Надя извади прашна бутилка бордо от стенния шкаф,
Разгърната тя напълни очилата с течност с цвета на натрушеното касис. Верлен вкусих изтягане с върха на езика си. Той видя, че любовницата ги наблюдава отстрани. Тази жена разбра работата на ангелолозите, видя в действие най-много най-добър. Тя реши колко много може да им повярва. Най-накрая Надя каза. Доколкото разбирам, вие работихте заедно с Владимир в неговата последната мисия. Бруно и аз бяхме с него в Нью-Йорк, отговори Верлин. Кажи ми, погребан ли е, каза тя толкова тихо. Гласът, който трябваше да направи, за да чуе. Опитах се да получа информация в академията, но те отказват потвърдете нещо. Кремиран, каза Бруно. Пепелта се съхранява в Нью-Йорк. Нью-Йорк. Изгубена в мисълта, Надя ухапа устната си и попита. Мога ли да ви помоля за услуга? Можете ли да ми помогнете да достави останките му в Русия? Бих искал да ги имам тук. Бруно кимна. Верлейно се зна, че шефът съжалява. Какво се случи с съпруга на Надя? Ставайки от масата, тя излезе от стаята и веднага се върна. Скрошува торта в ръцете си, нарежете я на парчета и я поставете върху позлатени десертни плочи, които миришат на меласа и карамфил. Тя изля чай от самовар в чаши за чай във формата на лале. Надя, дойдохме по специална причина, каза Бруно. Мислех си така. Тя се изправи на стола. Той кратко подаде парцелено увито яйце с херовин. И колесница. Слабики очила за четене на нос си, Надя разгърна пакета. И непрестанно извлече яйцето в светлината на Бога. Лицето й кратко се промива, очите са остъклени. Не беше трудно да се види, че се опитва да се скрие. Възторг. Откъде го взехте, попита Надя развълнувано. Дъщеря ти го намери сред вещите на Владимир и това просто се случва. Оказа се, че е паднал в ръцете ни, каза Верлейн, като погледнете Бруно, за да видите до каква степен е възможно да споделите информация. Вероятно Анджела Волко го е дала на Владимир, каза той. Бруно. Мисля, че за да го запази за Евангелин, Верлейн добави. Донесоха яйцето в Ермитажа и успях да установя, че е един от изчезналите. Сега разбирам защо си тук, каза Надя, претегляйки артефакт в ръка. Разпознаваш ли го? Разбира се. В продължение на много години тя е била собственост на мои родители. Това беше чифт яйца, както видяхте в портрета. Така че осъзнавате значението му, попитал ловецът. Знаейки, че няма чудеса, той все още се надяваше. Че Надя ще ги отведе директно до Евангелин. Може би... Тихо каза домакинята, издигайки се, тя отиде до рафт, пълен с пръшни книги и го извади. Албум, завързан с кожа. Въпреки това, самото яйце няма стойности. Това е просто кораб, един вид капсула на времето, те са предназначени да запазят за потомството нещо важно. Поставяйки албума на масата, Надя започна внимателно да прелиства страници, така че те да могат лесно да бъдат гледани. Страница бяха пълни със сушени цветя, прикрепени към квадрат чиста восъчна хартия. Някои страници имаха 3-4. Цвете от един вид, от други, само едно венче листче. Надя се премести албумът към лампата и цветовете станаха по-яки. Хербариум е компилиран с педантична точност, като позицията на всяко цвете внимателно обмислено, преди да бъде спуснато на място. Имаше ириси, лилии от долината с пъпки, сгънати в юмрук. И някои пъстри орхидеи с извити венче листчета. Ей такива цветя, които Верлейн не разпознава, въпреки поставените. Под тях има латински надписи. Някои от венче листчетата бяха нежни. И прозрачни, като крилата на молец, бледите повърхности на тях изглеждаше прахообразно с цветен прашец. Искаше да ги докосне, въпреки това, те изглеждаха толкова очарователни и ефимерни, толкова тънки, че може да са се разпаднали в прах от белия дроб докосвам. Но цветята не бяха единственото съдържание в албума. Зад тях имаше нещо друго по-модерно, по-малко живописно и по-разхвърлян от първия. Бележките бяха взети директно. На страниците между редовете на компресирана флора, заплетена наклонена линиите лежаха на страниците под странни ъгли. В маржовете бяха математически символи са вписани, химически символи са небрежно скицирани символи и уравнения. Изглеждаше, че албумът току-що е под ръка по време на лабораторни експерименти. Редът в тези нямаше бележки, поне нито една, която да мога да разгранича. Верлен. Линиите от числа често текат от една страница от друга страна в пълно незачитане на краищата на листата. Надя преобърна книгата, докато не се натъкна на нея. На пожълтяла страница, където са написани французите няколко изречения. Прочетете го, каза тя, предавайки албума на ангелолога. И разказахме на Ной за всички лекове за болестите им заедно. С усложнения за това как той може да ги лекува с земни билки. И Ной записа в книгата, както го инструктирахме, всичко за всичко.
лекарство. Така че злите духове бяха лишени от възможността да навредят на синовете на Ной. Те мълчаливо размишляваха върху тези мистериозни думи. Верлейн усети, че мислите им са стигнали до нов път, сякаш албумът е представлявал дупка в гората от Трани, дупка в горския балдахин, позволявате ви да продължите напред. Надя внезапно затръшна книгата затворена, събирайки облак от прах. Роден съм в семейство на обикновени хора, каза тя. Стесняване на очите му предизвикателно, сякаш разчита на възражения. Но с нас започнаха да се случват необичайни неща. Бях в епицентъра на великите сили. Владимир ги наричаше сили на историята, а аз ги наричах сили на историята. Просто човешката глупост. Изиграх скромна роля и моята. Загубите не са нищо в цялостното състояние на нещата. Въпреки това, аз се чувствам огромна болка. Нефилимът ме лиши от всичко. Мрази ги искрената към жена, която е загубила всичко, което е обичала. Домакинята завърши чая и сложи чашата на масата. Кажи ми, каза Бруно, като хвана ръката на дамата. Беше изпълнен с нежност и търпение. Съдбата ми щеше да е различна, ако не беше Анджела, която ме направи неговият помощник. Без Анджела Вълко нямаше да се срещам. С Владимир, човекът, чиято любов промени живота ми. Благодарение на него научих колко важен е приносът ми. Родители в бизнеса на ангелологията. Верлейн веднага ми дойде на ум, че принадлежи на Дмитрий Романов и има колекция от ангелски пера. Бяха ли приети в семейство Романови? Преди революцията баща ми и майка ми служиха в съда. Последният руски цар Николай II и съпругата му царина Александра. Ематушка е една от многото гувернантки под управлението на кралското семейство. Дъщери принцеси Олга, Татьяна, Мария и Анастасия. Тя дойде. 18 годишна възраст в Русия и скоро се запознава с баща си. Младоженец, който следвал конете на кралския полк от жълти кюирасиери, 14 родителите му се влюбили и се оженили. Те живееха и работеха. В царско е село, където Николай и Александра си взеха почивка от празничното живота на кралския двор в Санкт Петербург. Имперско семейство предпочита спокоен домашен живот, макар и изпълнен с такива лукс, който другите хора просто не могат да си представят. Майка, родена и израснала в Париж, преподава на великите херцогиня Френски. Веднъж тя си спомни това за практиката. На езика беше решено да се запознаят момичетата с децата високопоставен френски дипломат. Срещата беше необикновено, децата на царете рядко срещат децата на дипломати. Но каквато и да е причината, майка ми беше поканена в трапезарията. И помоли да бъде близо до великите херцогиня и да бди над тях. Владеене на език и маниери. Тя остана и гледаше. По време на разговора. Способността на рождените права да останат в обществото направи трайно впечатление на нея. Но още по-дълбоко съкровищата, съхранявани в стаята, оставиха отпечатък в паметта и кратко. От особен интерес са тези, осеяни с скъпоценни камъни. Великденски яйца, които кралят ежегодно предлагал на кралицата. Поставени на видни места, те блестяха под слънчевите лъчи, въпреки цялата си уникалност, тя се отличава с общото си великолепие. По това време времето дори не може да и кратко хрумне, че само за няколко години Николай ще абдикира и животът им в Царское село ще приключи. Дори и в най-лудия сън на майката не можеше да мечтае, че няколко такива яйца ще и кратко бъдат дадени за съхранение. Верлин подъл поглед на Вера, опитвайки се да разбере как е била. Вземете тази история. Изглежда, че колекцията на кралицата потвърждава нейните съмнителни теории за великденските яйца и царските яйца, раждания от яйца. Изражението на лицето на жената обаче остана толкова безстрастен, колкото по време на появата му в Ермитажа в малките часове. Тя скри чувствата си зад студена поза. Учен. Надя сякаш не забеляза реакцията им. Тя продължи, взирайки се празно в празнотата, 70 годишната революция и злодейското убийство на царя семейства в Екатеринбург на 17 юли 1900. 18-та година обърна целия свят на родителите ми с главата надолу. В краткия период от време между абдикацията на царя през 70-та година и народните вълнения, които последваха кралицата, осъзнавайки опасността, се опита да скрие някои от най-много ценно за техните съкровища. Скъпоценните камъни остават в джобовете на семейството на монарха до самия край и когато са били застрелени, куршумите удариха директно диаманти и перли. По-големи неща обаче, трябваше да си тръгна. Родителите ми бяха обикновени хора. Трудолюбив и лоялен Романов. Тези качества винаги се възхищаваше сена Александра. Затова кралицата им поверила съхранението. Скрити съкровища. Но дворецът в Царское село беше ограбен, каза Вера. Прекъсване на домакинята.
Революционери конфискуват кралски съкровища и прехвърлени в трезорите, където са били фотографирани, описани и записани. В каталози, а някои са счупени, преди да бъдат продадени навън Русия само заради парите. За съжаление, прав си, каза Надя. Нямаше начин да запази кралските неща, така че всичко, което можеше да бъде отнесено, те избягаха от страната. Първо във Финландия, където те остават до края на Първата световна война, а по-късно се заселват в Париж и няколко години по-късно отвори античен магазин там под името Стара Русия. И дали са носили всичко със себе си, попита Верлейн, посочвайки в упражаващия хаос. Разбира се, че не, възрази жената. Цял живот посветен на събирането. Но на родителите ми след това успя да извади част от съкровището. Те са много рискували. Ловецът взел в ръката си яйце, инкрустирано с камъни, което довело до към Надя. И забеляза, че се опитва да сключи сделка със съдбата. Тъй като това даде на родителите на Надя нов живот, вероятно ще бъде в състояние да води го при Евангелия. Това яйце гарантира живота на родителите ви във Франция. Да. Отвърна Надя, съкровището, което държиш в ръката си, и ягодарозовото яйце в портрета са само две артефакта от 8-те, които извадиха от Русия през 70-та година. Другият елемент не беше толкова закачлив, но не по-малко ценен. Надя взе албума с завързани пръсти. Родителите ми първоначално го смятаха за възпоменателен албум, които са били използвани в края на 19-ти и началото на 20-ти век. Млади момичета сушени цветя, получени от различни по начини, по-специално от младоженци, като сувенири. Такива любовни обещания бяха на мода сред момичетата от най-високите. Общество. Мисля, че четирите велики херцогиня са ги събрали сами. Това е любопитен албум, въпреки че родителите ми никога не са го разбирали. Но те знаеха колко много го е оценила кралицата. И така те запазих това нещо. В течение на живота си родителите ми са придобили и продаде много имперски съкровища. Подобна търговия. Превърнаха ги в репутация. Майката обаче не продавала яйца, не. Продавала един албум. Преди да умре, тя ми го даде. Родителите ви може да не са разбрали значението му, каза той. Вера говори с тон, блясък на интерес проблясва в очите и кратко, но трябваше да имаш собствена идея. За албума. Имаше неловка пауза, домакинята прецени колко опасно е това. За да открие знанията си. Надя, тихо каза Бруно, сякаш се обърна към него. Дете в портрет, а не възрастна жена. Яйце с херовим Верлейн Евангелин. Бяхме доведени тук от дъщерята на Анджела. Вълко. Веднага го разбрах, каза жената с едно докосване. Възмущение в гласа. И само по тази причина ще ви помогна. Разгадайте мистерията на яйцето. Ангелополис, Челябинск, Русия, съзнанието се върна в Евангелия и около нея имаше поглед. Очертания на околния свят. Тя мигна, докато се опитваше да се идентифицира. Странни образи около нея, но успя да различи само нюанси светлини, трептящи цветове отгоре, бяла светкавица отстрани, тъмнина зад нея. Преглъщайки, жената почувствала остра болка в шията си, която я върнала. Към реалността. Тя си спомни за скълпела обуждане. Запомнен за Годуин и победоносния израз, който се появи на лицето му, когато напълни стъклото виолетово с кръвта и кратко. Гледайки тавана, тя видя въртящ се цветен вихър. Проекцията идва от някакъв микроскоп, намира се в далечния ъгъл на стаята. Ученият стоеше под вихъра калейдоскоп, той отсвети бледата си кожа червена, лилава. Розово алтернативно. Текстът се появи под проекцията. Квинтинг, пленникът гласи, 2009 година, митохондриална дънка. Евангелина Качиатуре, възраст, 33 години, майчина линия, Анджела Вълко наклонена черта Габриела Леви Франш. Забелязвайки къде търси, Годуин казва, преди много години изследвах проби от дънк от майка ти. Прегледах и вашата дънк, но не беше необходимо, женската потомствена линия се съхранява напълно в митохондриалната дънк, което означава, че вие, вашата майка, баба и прабаба ще имате идентични генетичен комплект. На теория изглежда добре, всички една жена има същата последователност от аминокиселини, като най-стария си роднина, тялото е само кораб, който предава този код в бъдеще. Евангелин искаше да възрази, но се оказа, че езикът е лош. Слушам. Ефектът от лекарството свършваше, тя вече можеше да премести в пръстите си и почувствах болка от разреза, но можех да говоря, все още беше трудно. Не се напрягай, посъветва го Годуин, приближавайки се. И да спре точно над него. Няма смисъл да говорим. Всичко, което можете да кажете, по никакъв начин не е способно да заинтересувайте ме. В работата си обичам едно нещо тялото. Тя е в състояние да изрази всичко.
сгъвайки устните си плътно и карайки вцепенения си език да се движи, жената казала: «Майка ми, позволи да прегледаш кръвта ми». Защо? Интересувате ли се от причините? Психология, например, чувства на майка ти, която те е подложила на единственото си дете, такива изследвания изобщо не ме притесняват. В своята опитвам се да се абстрахирам от всичко сантиментално. Чувства, емоционални привързаности, майчина любов, всичко това няма значение в лабораторията ми. Но ако вие наистина се интересуват от причините, нека ви покажа нещо интересен. Приближавайки се към микроскопа, Годуин разтърси стъклото, заменяйки слайда, на тавана се появи ново изображение. Ето, проби от кръвта ти с майка ти, получих ги 30 години гръб. Удивително е, че успях да работя с толкова малка много. Технологиите промениха всичко. Приближавайки се към масата, Годуин спря до Евангелия. Въз основа на тези примери, предполагам, не е съвсем ясно, но ако имате възможност да погледнете по-отблизо, тогава ще забележа, че кръвта ви е различна. Майка ти не беше човек. Тя е дъщеря на Парсивал Грегори и жена. Ангелски гени в нейния случай те се оказаха рецесивни и тя винаги произвеждаше впечатление за личност, принадлежаща към човешката раса. Тя беше приличаше на баща си, но външният и кратко вид беше само черупка. За чисто ангелски организъм. Това може да се види, ако следвате зад онтогенността си. Ученият стъпи настрани, бидейки под второто изображение. Кръвта ти ми се стори и майка ти нещо. Специален, дори изключителен. Изобщо не е така. Смесена кръв на майка ти. И върху човешката ти кръв бабите на Габриела. Но вие казахте, че нашата ДНК е идентична, каза тя. Пленник при свит, за да види изображението. Митохондриалната ви ДНК е идентична, отговорил мъжът. Но те не ме интересуват. Ето и гените, които сте получили от баща си, много любопитно. Евангелин затвори очи, опитвайки се да разбере значението на думите на Годуин. Тя просто усети присъствието на Люк до нея, пълен с неудържима енергия. Той направи всичко по силите си, за да защитите я от нефилимите и затова тя смятала баща си за надарен. Изключителна сила. В действителност обаче той беше обикновен, нищо. Не се различава от другите. Годуин греши. Наследство тя е от баща си, а не да измерва състава на кръвта. Ловие краси, антики, Санкт Петербург, Русия, сега Бруно се притесняваше само, че желанието на Надя да падне. В носталгичните спомени ще и кратко попречат да разкрие тайните си. В края на краищата, дамата вече беше на 80 години и беше наоколо от дълго време. Напуснах обществото. Може да се окаже, че те се интересуват от информацията, просто беше изтрита от паметта и кратко, следователно, когато старата дама отвори отново албума, възнамерявайки да започне затълкуването на съдържанието, Бруно може само да се надява, че усилията на те няма да бъдат напразни. Достигането до Надя беше рисковано дело. От тогава, в моментите, в които я видя на филм спокоен, пензивен, в сянката на поерката и закачлива личност на Ангела Волков, Бруно подозира, че тази възрастна жена има всички качества съвършен свидетел, който тя слушаше внимателно и си спомняше. Цял. Като съпруга на Владимир, тя беше веднага отвътре и отвън. Действия, които са и кратко позволили да наблюдава отстрани. Основното нещо беше, за да се разбере правилно ролята му. Верлейн вече едва се задържа нетърпение. Вера счита Надя за второстепенен характер. Съмнявах се, че може да помогне. Бруно разбра студентът му, но не знаеше дали на любовницата може да се вярва и следователно внимателно наблюдаваше реакцията и кратко. Професионализмът на дамата заслужаваше, въпреки това, най-добрите агенти често са склонни да лъжат. Освен, не е ясно какво знае старицата. Имаше един голям, тя не знае нищо за Евангелин или Анджелополис. Резултатът беше невъзможно да се предскаже. Тя посочи вътрешността на обложката на албума. Към нея прикрепена е бронзова плоча, гравирана в средата. Надпис. Покритите с пъти на кадрици на буквите се сгънаха на думи, на нашия приятел, с любов, отма, Църско село. Вижте, попита Надя. OTMA е колективното име на всички четири велики херцогиня на Романов, Олга, Татяна, Мария и Анастасия, които бяха брутално застреляни заедно през 18-та година с краля и кралицата. Момичетата използваха това колективно име, те подписаха пощенски картички и писма, а по-малкият брат на четиримата, царевич Алексей, често апелиран с негова помощ към всички сестри незабавно. Обръщайки няколко страници, тя извади черно-бяла снимка. Всички момичета изглеждаха на Бруно красавици. Широко засадени изразителни очи, бели ленени рокли, бледи кожа, кадрава коса. Какво престъпление е било убийството на такова престъпление? Очарователни същества.
Всеки, който е дори малко запознат с информация за семейството Романов, без ни най-малка трудност ще ви каже значението на съкръщението от МА, продължи Надя, протягайки пръста си над медната плоча. Малко по-трудно е да се тълкува призивът към нашия приятел. Колкото по-трудно, попита Верлен. Бруно хвърли недоволен поглед към него и се обърна към Надя. Какво знаете за това, попита той предпазливо. Надя ги огледа внимателно и каза на Вера, поглед към албума. Такова лечение не означава нито един човек. Александра го използва като кодово име на нея. Духовни водачи. В кореспонденция със съпруга си тя никога не е предавала името на следващия гуру, но се опита да го прикрие, за да се избегне скандал. Александра за първи път кръсти на син приятел на един мусю Филип, който се появи в живота на царското семейство в годината 1897. Този френски мистикът и шарлатанинът, който впечатли императрицата, Александра показа склонност към мистицизъм и езотеризъм. Стана нещо като съдебен свещеник. Като Джон Ди под управлението на кралица Елизабет, отбеляза Вера. Бруно я погледна внимателно. Джон Ди, малко известен ангелолог, той първо се научил да се позовава на ангели. Вярата го започна. Като Джон Ди не беше толкова духовен съветник, колкото беше възрожденски придворен, каза Надя. Обаче аналогията е съвсем подходяща, особено като се имат предвид многобройните връзки между руските и британските кралски династии. Кралицата е внучка на кралица Виктория от Англия и нейния съпруг. Алберта, каза Вера. Цар Николай бил племенник на краля. Джордж Пети от Англия на страната на майка си. Бащата на Николас Александър III Романов. Точно така, съгласи се Надя. Във всички клонове на императорския имената бяха проникнати от ангели, а децата от тези родове, с изключение на тези, които по генетична злополука са притежавали хора характеристики, като например великия херцог Майкъл, са били нефилим от раждането. За тяхното възпроизвеждане отблизо всички европейски ангелолози гледаха, като потомство кралските семейства ръководиха хода на нашата работа и, разбира се, курсът на историята, разбира се. Съдбата на Александра и Николай е добре известна. Който се стреми да роди син и наследник на трона. Споменаване за тях може да се намери в почти всеки учебник по история. Женен раждат се само момичета, красиви и интелигентни. Въпреки това, законът на следяването на трона гласи, дъщерите на Романови не можаха да се издигнат на трона. Като една от гувернантките на дъщерите на Александра, майка ми, те са получили достъп до семейни тайни. Силен в природата, императрицата още от първите дни на брака покорява Николай. Той не беше най-благородният ангел, имаше малки бели крила, подобни на избледнялото оперение на гъска. Александра, като нея баба ми, е принадлежала към особено чистокръвна потомствена линия. Обхват от него силни и широки люлякови крила надвишават 10 фута, дълбоко зададени очи, блещукащи със туманено синьо, волята беше твърдо. Алекс, както царят нарича жена си, беше изключително горд с нея. Наследство и подаръци. Тя прекара часове в оформяне на огромните си крила. В Крим, по време на свободното време, тя научила дъщерите си да летят в градината. Имението на семейството. Всичко това казвам на факта, че тя беше изключително решителна жена. Императрица няма да се спре пред нищо, за да роди наследник на трона. Замесен ли е нашият приятел, попита Бруно. Ще отговоря с една дума, да, каза Надя. Както може би си мислите. Основното предимство на мусю Филип в очите на императрицата имаше само предсказания за бъдещия наследник. Той спечели доверие чрез молитва и някой форма на хипноза и, когато забременее, прогнозира раждането. Момче. Александра обяви бременността си и изпрати оставката на лекарите в двореца. Цяла Русия чакаше. В резултат на това раждането не се състоя. Те мълчаха за това, но слугите и лекарите говореха, че кралицата е имала фалшива бременност. Тя вярвала на мусю Филип толкова силно, че тялото й кратко възпроизведе симптомите. Нормално зачеване. Най-голямото разочарование обаче дойде по-късно. В живота Александра се появи друг свят човек, същият ясновидец и мистик като мусю Филип. Човек, който познава отвари, тинктури и наркотиците. Той става неин близък съветник, личен лекар. Свещеник и довереник. В много писма той също се нарича нашият приятел. Този човек беше този селянин, който унищожиха великата династия Романови и промениха всичко историята на Хвек. Григорий Распутин даде очевиден отговор Вера. Надя се обърна към първата страница на албума, където мастилото две думи са написани на кирилица. Ще го прочетеш ли, попита Верлин. Е, разбира се, отговори домакинята. Вашият колега е прав, казва се Григорий Распутин. Бруно вдигна албума, за да погледне по-отблизо. Значи този албум му е принадлежал.
Надя леко се усмихна и шефът имаше чувството, че техните пътищата на живота се пресичат с причина. Распутин беше един от най-интригуващите и, от моя гледна точка, визия, неразбираеми герой от руската история. Баща на 15 Грегори създаде около себе си един вид култ, кръг от почитатели от горните слоеве на обществото, които го дариха с пари, публични и да прави секс с него в замяна на духовно насоки. Распутин се появи в Санкт-Петербург през 9-та година. И до 11-я той имаше пълен достъп до двора на императрицата. Александра и чрез нея до Николай и децата. Мръсни клюки ченгета твърди, че е съблазнил кралицата, покварил е великите херцогиня, щедро похарчи публични пари за себе си забава, че всъщност той е този, който управлява Русия в критично отношение. Периода на Първата световна война, докато царят е бил ангажиран само в военно командване. Но всички обвинения бяха неверни, въпреки че той, разбира се, той повлия на правителствената политика. Александър вярваше, че Распутин е изпратен от тях от Бога и за това му позволи избирайте министри измежду приятелите си. Той напълни правителството е некомпетентни информатори, като по този начин ускорява падането на къщата на Романов. Руският народ обмисля пристигането на Распутин властва мистерията. Наричаха го магьосник, хипнотизатор, демон. Може да е бил и двете, но истинската причината за неговата сила няма нищо общо с магията или хипнозата. Клюкарите от Москва и Санкт-Петербург не знаеха, че само Григорий може да спаси наследника на трона Алексий от хемофилия, причинена от хемофилия страдание. Смятали ли са Романови за квалифициран лекар Распутин, попита Бруно. Той не е имал медицинско обучение, обясни домакинята. Въпрос това, в което се специализираше, беше много обсъждано. Неговата сила здравето на Алексей наистина разкри нещо общо с медицината. В началото на ХВЕК хемофилията е смъртоносна болест. Заболяването засяга кръвоносните съдове, те стават крехки и не се лекуват. По този начин, дори и най-много незначително натъртване може да доведе до смърт. Александра беше генетичният носител на това, както се наричаше тогава, кървене. Болест. Любовницата го наследява от баба си, кралицата. Виктория. Векторите са жени, но болестта проявява се при мъжете. Благодарение на бедната наследственост, синове-внуците на Виктория умряха като отрязани цветя. Кралицата е ужасна, обвинява себе си, че е предала такава болест на сина си. Но разбиране, че болестта е смъртоносна и изисква истински медицинско лечение, обаче, поверено на Распутин, който не е имал медицинско образование, лечението на потомство. Защо? Попита ангелологът. Разгледайте албума, каза Надя. Методи на любимия кралската къща излиза извън границите на медицината. Разбира се, значителна. Делът на неговите способности се обяснява със силата на личността. Той беше мистик, светец и старт, но той имаше невероятен разбиране на човешката природа. Нито едно от действията му не беше случайен. След това, след като се сприятелява с царината, Распутин разбира, че властта му над нея ще стане абсолютна, ако може да я излекува. Млад наследник. Мъжът започнал усърдно да търси ефективна. Лекарство за хемофилия. Распутин спаси Алексей със свое лекарство. Гледайки отворената страница на албума на старата дама, Бруно видях редове от числа. Имам достъп до всички материали, свързани с императорския. Съкровище, каза Вера. И не знаех, че има такъв. Албум. Информацията за него не е сред преданите на генерала публичност, каза Надя. След 70-та революция е имало създадена е комисия, която да проведе длъжностно лице. Разследвания на живота и смъртта на Распутин, както и влиянието му върху царя. Членовете на комисията интервюираха хора, които го познаваха, събираха информация първа ръка от неговите последователи, покровители, врагове и приятели. Образувано е дело срещу любимия на царя, който изчезва в комунистическите времена. Мнозина смятат, че тя просто е изгорена. Заедно с други кралски документи. Някои от моите колеги вярват, че изгарянето на императора документи от същото грубо престъпление срещу човечеството, подобно на чистките на Сталин, каза Вера. Шефът е погледна, надявайки се, че самата тя не смята себе си за учен на исторически източници. Над живите хора. Такова отношение към темата събуди се в Бруно алергия към академичната страна на ангелологията. Успокойте колегите си, материалите за Распутин са оцелели, Надя каза с недоволен тон, идеята, че документите могат да за да бъде по-важна от живите хора, очевидно не и кратко е доставяло удоволствие. През 80-те години работех в съветските архиви и открих. Техните в стая, пълна с мухъл външни доклади за обслужване наблюдение. Това се случи почти веднага след смъртта на Анджела Воко. Владимир се премести в Нью-Йорк и аз се преместих тук, в Санкт-Петербург, след това Ленинград. След тежка работа в Париж, се озовавам много хареса ми аскетичният съветски живот.
Чрез копиране на всички материали дадох го на приятел, който контрабандира документите във Франция. През 96 г. делото е обявено за търг във Франция. Есоти Чибилайес, където е закупен от руски историк. Оригиналът вече е в ръцете му. Той е публикувал съдържанието на документите и дори иска да създаване на телевизионен сериал за живота на Распутин. Никога не ти е хрумвало колко важни могат да бъдат те. Тези материали за нашата работа. Бруно е смъмри, чудейки се дали колко лоялна е старата жена към обществото. По онова време си мислех, че съм приключил с ангелологията завинаги. Надя отговори. Трябва да ме разбереш. Не исках да имам нищо. Среща се с убит руски мистик. Далеч не бях сама в него. Отношение. След като Сталин дойде на власт, нито в Москва, нито в Ленинград след обед с огън не можа да намери човек, който иска да говори за Распутин и царя. Причините, които ме подтикнаха в никакъв случай, не бяха политически. Това е Распутин и неговият албум. Анджела Вълко е в опасност. Силата на този човек, силата му дори и след смъртта беше твърде силна, все още имам, притеснявам се за резултатите от този албум. Наистина ли мислите, че смъртта на Анджела Вълко трябва да обвинявайте Распутин? Верлейн се чудеше. Когато майка ми почина, след като ми даде яйцата и този албум, показах Владимир страници с цветя, привличане на вниманието си към името Распутин. Той разбра изключителния характер на този документ и ние заедно го заведоха в Анджела. Тя реши, че албумът е най-невероятната връзка между древното и модерното методи за борба с нефилимите. В мое присъствие, повече от това, използване на услугите ми като преводач на писания Распутин, тя интерпретира тази книга като своеобразна колекция медицински предписания. Тя вярва, че албумът съдържа най-много най-опасните химически компоненти, които са дошли за нас от древния свят. Те могат да се превърнат в отрова или, в зависимост от отгледна точка, лек. Не остави ли Анджела пасаж за Ной сред страниците на това книги? Вера попита и, присвети, извади лист хартия. Точно така, съгласи се Надя и взе бележката от ръцете на Вера. Прочетох, ние го инструктирахме във всички видове лекарства. За сега зли духове няма да могат да навредят на синовете на Ной. Бруно не можеше да повярва на ушите си. Анджела Вълко и всъщност взех книга, пълна с пресъхнали по този начин. Цветове? Известният пасъж от книгата на юбилите се счита за един най-големите мистерии за Ной и големия потоп. Той посочи, че нефилимът може да бъде убит с наркотици. И че Ной имаше тази отвара и я използваше, но за всеки ангелолог от първата година знаеше, че нефилимите са оцелели. Порой. Освен това, в света след потопа, те достигнаха истинското просперитет. Анджела е решила, че Распутин се опитва да убие Исполини. Тримата Анджела, Владимир и аз се опитвахме да го разберем. Мотиви. Никой обаче не знае точно защо е действал. Съвсем така. Владимир вярвал, че Распутин идва от семейство Нефилимите и кралица Александра му се доверили по тази причина. Името Грегори, в умалителната форма Гриша, е популярно сред руснаците. Има обаче доказателства, че майката Распутина носеше капка нефилистична кръв във вените си. И кръсти сина си Грегори на голямото семейство на Грегори, през 19 век става известен в Европа. С физическа сила Распутин, хипнотичният чар на сините му очи, както и ненаситното сексуална власт над жените фенове, в такова предположение не беше трудно да се повярва, но беше почти невъзможно да се докаже, защото Григорий принадлежи към чисто селско семейство. Самото фамилно име любимото е малко разнопосочно за руското ухо. Тя е толкова. Не харесваше краля, че официално го е променил на новия, тъй. От новото. Дори ако Распутин успее да построи горе споменатата отвара, късметът го е оставил, каза Бруно. Нефилимите са живи. Прав си, съгласи се Надя. Намерения и способности, той не успя. Като Анджела. Въпреки това, като имате албум, можете да продължите работата му. Издигайки се на крака, Вера вдигна албума и каза. През първите години от работата си в обществото се опитах да си сътруднича. Руски ангелолози. Но бях изправен пред недоразумение. Те са толкова провинциални, толкова се страхуват от нови идеи. И проучвания, които са несъвместими с техните възгледи. Ето защо аз помолих за подкрепа на единствения човек, който е способен на да помогнем, стар приятел на нашето семейство, доктор Христо Азов, български ангелолог, живеещ на брега на Черно море. Когато аз беше момиче, ни беше позволено да отидем на юг и родителите ни ескортирани има ваканция. Азов подкрепи изследванията ми в началния етап. Той е брилянтен учен и е постигнал невероятни резултати. Смятате ли, че той ще се интересува от такъв материал? Каза Бруно, осъзнавайки, че Вера е на две крачки пред него. Разбира се, каза жената.
Независимо от това, което ни разделя разстояние, последните няколко години Азов е в непосредствена близост контакт с мен, помогна в научните изследвания. Скоро ще го видя. Тя погледна часовника. Време е за обяд, но ако отида сега, мога да бъда вечерта в къщата му. Уведомете ни веднага, ако разберете нещо полезно, Бруно попита. Разбира се, каза Вера, целувайки всички. Довиждане. Бруно се възхищаваше на предприемчивия си дух. Къде го е грижа за нея? Вземайки албума, научената дама погледна Надя. Разбира се, не искате да се разделяте с него, обаче, без да го видите. Всичко това Азов няма да може да ни помогне. Тогава го вземете, каза Надя колебливо. Трябва да се внимава изключително много. Албум в продължение на много години скрит от любопитни очи. Ако Грегори разбере, че е с теб, те ще искат да го получат. Доколкото разбирам, можете да си представите, какви методи използват, за да получат това, което искат. Вярата беше малко смутена за момент, но забелязвайки пакет въгъла, поставете албум в него. Кимвайки на всички, тя отиде по-дълбоко в червата на земята. Лабиринтът, който беше къщата на Надя. Чрез няколко за секунди Бруно я видя зад пръшно стъкло. Тя вървеше бързо. Надолу по улицата, изкряща с руса коса под обед слънце. Кът на Емуховой, Санкт-Петербург, Русия ударът удари Верлейн, преди дори да излезе навън. Светът се разтресе и се разколеба, той падна на тротуара и се търкаля, чакайки втора стачка. Ловецът се приближи, подготвяйки се да се върне с остър удар. Пръста на кожена обувка. Топла, влажна струйка течеше по челото ми. Право в окото. Той мигна, опитвайки се да прогони кръвта, която го заслепяваше. За няколко минути, лежайки на тротуара, човекът успя да го свали. Съберете фактите, които предшестваха нападението. Забелязан близо колата на невъзата назад тях. В близост до античния магазин ангелите ги чакаха и Бруно да излязат от вратата. Предумишленото нападение е извършено безупречно. С отворен ръкав Верлейн забеляза двама нефилини. Измествайки погледа си от един към друг, той осъзна, че те са във всичко. Идентични, вариращи от бойни светлинни кадрици до завършващи с италиански кожени обувки. Близнаци по странен начин изглеждаше му познат. Той разпозна тяхната конструкция, техните черти на лицето, дори начин на обличане. И въпреки това просто не можеше да ги види. В Париж. Въпреки това, те бяха напълно на място. Нефилимите рядко вършиха мръсната работа. През всичките години, какво Верлейн, посветен на лова, той се сблъсква с подобни ситуации няколко пъти. Скачайки на краката си, ангелологът удари най-близкия до него. Близнак, опитвайки се да влезе в слънчевия сплит. С всички разлики в силата и изгъването на ангелските същества те имаха общо, най-слабата им точка бяха белите дробове. Чувстваше, че пръстът на обувката кацна в тялото, но нямаше ефект. Предметът на удара му, Верлейн осъзна, че е някой от Грегори, членове на други семейства. Не бяха като тях, просто се усмихнаха, сякаш Верлейн беше. Не по-опасно от някаква емуша. Той продължи да се съпротивлява, атакува втория нефилим, но чудовището го приковава към земята. Верлейн докосна в джоба си, опитвайки за яйцето. Докато оставаше. На място. И тогава, отъгъла на окото си, забеляза едно. Бързо като светкавица, тя излезе от сенките, мигайки полупрозрачни на дневна светлина. Кожа. Крилата бяха скрити под черна на метало, въпреки това, той знаеше, че ако им ги разкрие, те ще покрият тясна улица. До пълната си ширина. Времето сякаш стоеше неподвижно. Ено вървеше бавно. На Верлейн го ритна в стомаха. Опита се да стане, но... Тя отново го хвърли на земята, опипвайки джобовете си и извади пистолет, тя го погледна презрително и го хвърли настрана. След това отново тя започна да се разбърква в джобовете си и скоро извади артефакта. Верлейн се опитал да отнеме съкровището, но още двама ангели държеше го на място. Бруно, който скочи от вратата, насочи пистолета си към Хайнафт и стреля, тя се обърна и се втурна. Близнаците се качиха в колата и се отдалечиха, изчезвайки със същата скорост, с която бяха атакували. Да вървим, каза Бруно и се разклати. Няма ли да е по-изгодно за нас да се разделим, каза Верлейн, изоставяйки се. Поглед към заминаващия Хайнафт. Шефът го погледна с недоверие. Мислиш ли, че можеш да се справиш? Скоро ще разберем. Верлейн се съмняваше. Наскоро Бруно каза, че се занимава с Хейно. Само по себе си е като самоубийството. Въпреки това, че принадлежи на завида ангелски същества, които той може да ловува мечтайте за всеки ангелолог.
тя или ще се превърне в най-важната плячка в живота, или да го убие. Добре, върви напред, каза Бруно. Тя, разбира се, ще знае, че е преследвана, но това е важно други. Необходим е натиск. Ще гоня колата. В един момент пътищата на двамата Нефилим и Хайнафт ще преминат. Взимайки оръжието и слагайки го в джоба си, Верлейн бяга, осъзнавайки, че трябва да я настигне, да я притисне, да я зашемети и да я неутрализира. Възползвайки се от всичко, на което Бруно го учеше година след година. Верлейн направи тя е многократно, първо на HOL OBIM, след това, след като получи промоция, на гиборимите и накрая на нефилимите. Научил се е да преследва. Ангели, точно изберете точния момент за откриване присъствието му, а след това вземете отровното създание. Обаче той все още не трябваше да вкуси сладостта на побеждаването на толкова много хора. Силен и ним. Хайнафт се обърна към широкия Невски проспект. От двете страни пътищата облицоваха бутици и галерии. Анжелица се гмурна в едно от магазините, зад полираното стъкло прозорците бяха кожа. Куфари, чанти и шалове. Спирайки на вратата, Верлейн чудеше се дали да влезе или не. И двата варианта, от негова гледна точка, бяха далеч от оптималното. Полицаите знаеха, че я наблюдават. Ако влезе, тя ще избяга. Ако бъде оставено навън, съществото може да оставете през друг изход. Ловецът паднал на стъкленото лице. И присвети. В магазина имаше много красиви, добре облечени хора. Жени. Ено спря пред стъклен калъв, пълен с портфейли и други кожени изделия. Набирайки номера, тя донесе телефон до ухо, усещане междувременно купринен шал, бял фалард с черни петна, доста подходящи за бялата си барета и черна на метало. След няколко минути затворих телефона, вкарах го. В чантата ми платих за шал, завързах го около врата си и излязох навън. Верлейн, която се стисна в стената, я погледна. Ако Ено забеляза мъжа, това не и кратко се отрази по никакъв начин. Поведение. Тя се обърна от Невски към Нева, ускори стъпката си. Верлейн също добави движение, решително желание да хване и мима укрепва се в гърдите си с всяка стъпка. Остри, като стилето, стилети, стилети. Хайнафт се превърна в гигантка сред обикновените хора. Ангелолог ходеше побързо и най-накрая премина към бягане, студен бриз потрепна косата си. Той не мислеше дали може да хване Хайнафт. Той беше готов да го направи на всяка цена. По-скоро въпросът беше, докъде ще стигне в опит да се изплъзне. Според всичко, че ловецът е знаел за имимите, Ено ще продължи да бяга. Въпреки това, следвайки я, той все още усети желанието за момент. Спрете преследването. Ангелологът вижда себе си като отвън, човек в кърваво жълто спортно яке, избутано през тълпа на моста и тичане между колите по пътя към Ермитажа. Величествената сграда на Зимния дворец се появи отново пред Верлейн. Сега, под лъчите на следобедното слънце, сградата му се появи. По-масивна, отколкото преди няколко часа, преди зазояване. От това нататък в момента, в който целуна Вера по двете бузи и кратко подаде яйце, напълно не съзнавайки, че той държи в ръцете си неизящно. Дрънкулка и нещо повече минаваха сякаш цял живот. Исках да знае дали Вера ще стигне до Азов с албума. И още нещо, дали тази пътека ще ги отведе до Евангелин. Когато Хайнафт се обърна към странична улица, облицована с дървета, Верлейн си помисли, че е време да действа. Объркващо обаче старият квартал зад Зимния дворец не беше толкова голям. Уединени, както бихме искали, без тъмна алея, без затворен двор или безлюден проход към метростанция, така ще бъде един. Той беше малко време беше позволено за преместването. Ако иска да хване Ено, сега трябва да се направи опит. Сякаш разгадаваше намерението си, ангелът добави стъпка. Верлейн наваксвах, усещах сладко очакване. След всички години, дадени преследвайки ангелите, ловът все още внушавал в него сме наслада от ужаса. Ено се събуди в един човек същото вълнуващо смесица от страх и несигурност, която той за първи път почувства отдавна. Да хванеш ангел за първи път. Приближаваше се все поблизо до нея, докато не се озовава в опасна, безразсъдна близост. Толкова близо, че можеше да миризма на гъста мускусна миризма, характерна за IMMIM. Дадени миризмата е описана като пълна с изкушение, Верлейн чете това в най-голяма степен ранни и съществуващи описания на тези същества. Въпреки това, за неговата за ноздрите си той сякаш гниеше, мръсотията на разлагащ се труп, разграничаване на пониските разновидности на ангелите от посложните миризмата на нефилима. Въздухът между тях стана по-студен, а ловецът напрегнат, зашеметен от близостта. Бледата кожа на дамата блестеше. Лице с профил на орел проблясва. Когато го погледна, над рамото си Верлейн отбеляза цвета на очите си. Те бяха кефлибарени, златни.
много повече от всичко друго на света. На лицето ангелите присъстваха с всички отличителни черти, които художници от Ренесанса са надарили ангели, широко и симетрично засадени очи, високо чело и скули. Основни признаци на ангелска красота. Нищо чудно, че жертвата на порите Бел Пьол Кюи, 16, веднага се влюбва в създанието. Хайнафт беше удивителен. Докато закръгляха ъгъла, дамата спря и се обърна към лицето. Към Верлейн. Погледът на златните очи предизвика, изискваше той да се побере поблизо. Тънка бледа мембрана покриваше зениците на гърдата. Филм, който им дава подобие на очите на влечудите. Съществото мигаше, премахване на завесата. Изведнъж Верлейн беше ужасена да почувства, че е на път да. Целуни го. Той потръпна да осъзнае, че Хейно е един от най-страховитите и съблазнителни същества, които трябваше да направи. Срещам. Трябваше да я удари по-силно, за да я обездвижва и да я вземе. Способността да се постави обръч около шията. Ловецът докосна задния си джоб, за да сте сигурни, че еката е на място, тънка, гъвкав, вълцуван до размера на монета, а след това грабна врага, кълна се в праведността на всемогъщия. Хайнахт падна на тротуара, чантата излетя от ръцете ни. Изхвърляйки го, Верлейн натисна. С коленото си на гърдите на чудовището, притиснат към асфалта. Той отблъсна дъха си. Същества, тя може да бъде чута да се опитва да получи въздух в гърдите си. В тази позиция ангелът не можеше да отвори крилата си и да атакува. С една ръка, държейки китките на иниямата, Верлейн се опита да достигне яка от задния джоб. Въпреки това, веднага след като той докосна метала. На врата му тя отблъсна ръката му с такава лекота, че падна. Тя остава да бъде призната като добре изпълнена каскада. Излизайки изпод ловеца, Хайнафт скочи на краката си и се усмихна. Трансформира ледените си черти в очарователната красота на Ботичели. Ти ме подцени. Верлейн отново се наведе към нея, като нанесе удар по стомаха и кратко. В отговор тя скъсах ноктите си по лицето му и подстригвах краката му. Ангелолук прелетя на тротуара. И една секунда по-късно чух чукането на петите. На тротуара. Скачайки на краката си, той преследваше. Съществото беше бързо, но Верлейн се държеше с нея, докато не се изправи. Крила. Пълни с енергия, те блестяха около тялото и кратко, слизане от земята съществото прелетя над улицата, пишейки с всяка минаваща секунда. Скорост. Мъжът се огледа наоколо, търсейки някакви средства, той може да му помогне да настигне Хайнафт. Наблизо имаше ръждясъл. Мотоциклет ZID-17 с изключени проводници, стърчащи от него. Двигателят е различен от неговия Дукати по много начини, но за някой Верлейн успя да го вземе, хвърли крака си върху кожата. Седалка и се състезава след Хейно. Стиснал вулана, той се състезавал по улиците. Накрая се обърнах към широк булевард. Опитвайки се да си представим, където се намираше, ангелологът осъзна, че отива на запад към Нева. Минаре се появи напред на фона на лилавото небе. Вятърът биеше директно в лицето на Верлейн, изгаряйки свежа рана. На токото. Тъпа пулсираща болка прониза черепа му. Сгъсти кръвта започна да стяга дръскотината, но обръщайки глава, той почувства. Как пресната кора се спука и топлата кръв течеше по кожата ми. Изведнъж ловецът забелязал Бруно пред него на задната седалка. Такси той преследва близнаците в черен седан, с всеки веднага се приближава към тях. Верлейн беше достатъчно близо, за да помогнете на шефа и, комбинирайки маневра и скорост, отрежете Нефилин кола. Поглеждайки нагоре, той забеляза едно черните крила. Това е очертано срещу небето. Тя пази близнаците. Над. Завързан зад такси, той може да привлече вниманието и кратко. И прима ми надолу. Верлейн разбира, че дори двама ангелолози е малко вероятно да бъдат дръж с сено, но нямаше изход. Яйцето трябваше да бъде върнато, но по-важното е, че едно е трябвало да намери Евангелин. Ревът на двигателите зад него привлече вниманието на Верлейн. Обръщайки се, той видял група хора, които яздят във формация. Мотоциклетисти на черни мотоциклети, Envia Gasta. Стърчане навън през прозореца Бруно помаха за кратко ръката си, а мотоциклетите обръжиха седана. Близнаци, изкачащи пред него и връщащи се. Седанът се поклати и, стискайки спирачките, спря. Тогава таксито на Бруно също спря. Верлейн, който се приближи до тях, си тръгна мотоциклет до тротуара. Шефът скочил от таксито с пистолет в ръка. Точно както заговорничиха, хвърли той в движение и погледна. На ученика подсвирква. Не изглеждаше по-добре от него. Покрито лице на търтвания, главата приличаше на футболна топка след мача. Засилване към Бруно усети, че след удар в главата не стои твърдо. На краката му.
Таксито избяга, руски ангелолози слязоха от мотоциклетите обкръжи мъжете. Верлин никога не е трябвало да се срещне с руски колеги, но той е чувал много за тях, най-вече в шеги, включващи стоична привързаност, тежки боеприпаси. Мотоциклетистите носеха черни ръкавици с железни нитове и стоманени каски, покрити с кожа, от двете страни, на които са рисувани ангелски крила. Девет руснаци се присъединиха към френските ловци, носейки общият брой на ангелолозите е до 11. В обикновени обстоятелствата на такъв брой биха били достатъчни. Обаче след сблъсъка с Хейно стана ясно, че днешният лов не е възможен. Да се обади обикновен и че Хейно и близнаците не могат да бъдат наречени. Обикновени цели. Верлин си мислеше, че има късмет, ако можеше. Слезте само чрез дисекция на челото. Но когато ловецът започнал да се чувства уверен, че са. Справене с ситуацията, ново създание се появи от седана на близнаците, един от рейфините, падналите ангели, които живеят в Русия. От общия ангелски лексикон, принадлежащ на Верлейн, той знаеше, че рафимите са чудовища, като Феникс отново и отново възкръсна след смъртта. За бледорозови очи и способността да се върнат в телата си, те са наричали мъртви. Той никога не е виждал такова създание отблизо. Рейфим изглеждаше отвратително за него. Плътта му беше безкръвна. И бледа като креда. Мъжът мигна, докато гледаше острите, подобни такива. На сухи клони крилата на гротескно създание пробиват въздуха, когато гърбът вратата на колата се отвори и от нея излезе втори рейфим. Едно от руските ловци се втурнаха към първото създание и го удариха в гърдите. Вторият удар отзад обездвижва съществото. Човек задъхвайки се за дъх, той се срина на земята. Трети мъж се приближил до падналия ангел. Ловецът изтръкнал яката около врата на чудовището. Там е полесно, посъветва Бруно. Те стават по-силни и по-порочни. От ъгъла на окото си Верлейн забелязал, че руснаците надделяват над втория. Рейфим. Ловецът, който скочи напред, го хвана за един от сухите, като листа, крила. Съществото се опита да се съпротивлява, но падна. На гърба му, трескаво смилане на въздуха с крилата си и в яростно движение оголена кожа под каската на мотоциклетиста. Той се задъхваше. И падна на земята, стискайки рана на ключицата си. Усещане за слабост, съществото пристъпи напред и в момента, в който се събираше. Нахвърляйки се върху ранените, Верлейн блокира пътя си. Чудовище хит. Ангелолог, нанасещ нова рана върху него, устата на ловеца била пълна с горещи. Кръв. Той се опита да изплюе, но разрезът кърви силно. Човек възнамерява да нанесе втори удар на Верлейн, но един от руснаците ловците штракнаха върху нея яка отзад. Сгънати отдолу крила, чудовището падна на земята, сякаш беше изключено. Близнаците стояха по средата на пътя, с откъснат хладно гледане на битката. И двете изглеждаха точни. Копия на Парсивал Грегори на усъкътения Парсивал, който Верлейн е видял в Нью-Йорк преди 10 години и млад и здрав филмът на Анджела Волко. Ловецът погледна и двамата с неверие, чудите се кои са те и как се е случило, че няма къде да се намери за тази двойка. Информация. Според Бруно и други ловци, аматьори систематизация, ако някое същество отсъства от техните анали, изобщо не съществуваше. Но който и да е бил този нефилим, Хайнафт им е служил. Тя пристъпи напред, защитавайки братята. Близнаците и кратко позволиха. Да блокират пътя на ловците, въпреки че от разстояние са гледали. Зад това, което се случва с нарастващата тревожност. Те търсят нещо, каза Бруно, оглеждайки се. Верлин се огледа около площада, надявайки се, че се е появил. За да помогне, екип от ангелолози е готов да предприеме действия. Те са разположени в сърцето на Санкт Петербург, наблизо с Ермитажа, който усложнява ситуацията. Полицията може да докладва във всеки един момент и Верлейн не вярваше дали че ще бъде приятелски. Небето започна да става розово, сгъстяващо. Здрач, опушен и слаб. Започнаха уличните светлини на площада светнете, хвърляйки призрачен блясък в зимния дворец, обръщайки се неговите кремообразни камъни в разтопен млечен шоколад. Бруно беше прав, Ено очакваше нещо. Избърсване на кръв от бузата. И челото, Верлейн се опита да разбере какво ще направи сега. Ако в очакване на друг IMIM, ще бъде немислимо да им се противопоставим. Ловецът погледнал шефа, проверявайки дали разбира всичко. Сложността на ситуацията. Ако все още се надяват да намерят Евангелин, ще трябва да завъртите Ено. Внимателно, без да убивате. Те са внимателни. Приближавайки се към нея от двете страни, Верлейн гледа само една Анжелика. Ако можеш да вземеш яйцето, каза Бруно, седнете. На мотоциклет и да се измъкнем от тук в ада. Не оставайте, напомогнете и не поглеждайте назад.
Канейте ловците да го последват, шефът се задържал, това позволява на Верлейн да пристъпи напред. Ено не отстъпи. Верлейн се опита да вземе яйцето, приемайки на случайен принцип, че е в джоба на наметалото и кратко и той не загуби. Хващайки яйцето, той го усеща в ръката си. Студен метал и се втурна обратно към мотоциклета. Хвърляне на крак през седлото усетих, че върху него пада студена сянка, леден студ. Промиза дрехите си, напоени с куста. Изведнъж, със скоростта на правене хвърлянето на усойника на Ено го повали на земята. Изтръпване от болка, той откъсна пистолета от талията си, насочи го към гърдите на създанието и, въпреки че тя се премести и той не беше сигурен в точността на зрението, той натисна спусъка кука. Освобождаване от отговорност за ток извади пистолета от ръцете му, лишавайки надеждата за секунда. Изстрел обаче, съдейки по силата на течението, вече не се изискваше. Ловецът е парализирал. Със стенание от болка, Ено притисна дланите си към гърдите. Един от ловците му хвърлил яка, Верлейн е отбелязал. Умни движения и мисълта, че жената принадлежи на местните елит. Ангелологът го отворил и го донесъл в Хайнафт. Той успя да бъде един сръчен. И бързо го закрепете около врата му, докато ангелът е зашеметен. Изстрел. След като яката беше на място, чудовището потопени в състояние на дрямка подаване, което позволи ангелологът трябва да го отведе там, където трябва да отиде. Верлейн владееше свободно тази процедура. И все пак, когато той започна да закрепва яката, Ено удари. Той се срина, чувствайки, че не може да диша. Яка измъкна се от ръцете си и падна на тротуара. Верлейн се задушаваше, не можеше да движа. С много движение дамата приковава Верлейн към асфалта, поставяне на острия, стилето подобен пръст на обувката в гърлото му, сякаш възнамерява да пробие. Облегната на него, тя притисна дланите си. До гърдите на човек, точно над сърцето. Промизан токов удар Верлейн, уши, изпълнени с тих шлайфащ звук. Неизвестен. Имаше ли шум в главата ми или Хайнафт някак се изпрати? Тялото си странната му музика, но звукът изпълни душата с ужас човек. Знаейки, че нефилимите използват вибрации за зашеметете жертвата, преди да убиете, това беше една от тях. Многобройни методи за повлияване на сетивата, ангелологът все още не съм чувал, че им е способен на подобно нещо. Верлейн се съпротивляваше, отблъскваше я, чувствайки, че покрива го с крилата си, притискайки дланите му по-силно към гърдите му. Надчу се остър пулсиращ ритъм. Виждал е хора, които са станали жертва на ангели. Електрически шокове. Телата се обърнаха към пепел, наподобяваща останките. Дърветата са унищожени от горски пожари. Вълна от страх, не, ужас навива се върху него. Хайнафт започна смъртоносна атака. Жегата изгори кожата му, сякаш беше попаднал в котел от кипящо масло. Ловецът сигурно е крещял, собственият му глас се е откъснал. Отекна в ушите му. Някъде в далечината имаше стъпки и стрели, гласът на Бруно можеше да бъде чут. Ярка светлина светна и в потока на топлината, поглъщайки съзнанието и плътта, Верлейн затъмня. Четвърти кръг. Алчност. Бургас, Черноморие, България. По време на слизането на самолета Вера наблюдаваше небето. Миграция от Санкт-Петербург до Бургас взе 4 пълни безмилостни турбуленцията на часа. Чесна се въртеше и хвърляше през цялото време. По възходящите течения. Въпреки това, жената заспала в най-много моментът на излитане. Пързалки и дупки на въздушния път бяха вплетени в платното спя. Какво точно сънуваше, не можеше да си спомни, но чувството безтегловността остана в периферията на паметта далечна, но все пак ярък. Летището се оказа малко, областно, на пистата имаше само един самолет. Жената погледна настрани. Бетонна сграда, блато около летището, спирала бодлива тел върху метална мрежеста ограда. Тя все още има не е трябвало да посещава Черноморската крепост на Азов, и то възползвах се от възможността да видя със собствените си очи, какви биха могли да бъдат големите експедиции до България, първата, предприети през 12 век, и вторият, проведен по време на втория. Световна война. Летището изглеждаше пренебрегнато и вдлъбнато, сякаш възстановява се само от дълга и сурова зима. Небе напротив, тя беше изпълнена с пролетно слънце. Носенето на черни очила, Вера последваха останалите пътници. В края на пистата жената била посрещната от двама офицери. Службите за сигурност и ескортирани до мрежестата порта, където тя чакаше черен Мерседис SUV, шик, но без номера. Паспорт не бяха попитани, посещението и кратко в България ще остане нерегистрирано. Официално тя не е посещавала тази страна в момента. От седалката на шофьора ученият бил посрещнат от чернокос една загоряла дама. Идентифицирайки се като света, тя каза, че Бруно се е обадил. Преди няколко часа и съобщи от какво се нуждае Вера в България. Тя добави,
Ако сте гладни, отнасяйте се към себе си. Вярата отвори кошницата с ръките. Имаше сандвичи с кръставица и домат, пай, пълнен с яйце и сирене, че света име баница, кисели гроздови листа, бирени бутилки, каминица и минерална вода, горна баня. След Надя нямаше време да яде, но Вера разпростря салфетка в скута си. Взех един сандвич. Сега сме в покрайнините на Бургас, каза тя. Ескортиран, отдалечен от летището. Смачквайки гумите на чакъла, джипът се обърна към павиран път. Намираме се на около 25 минути път с кола от Созопол. Веднага, щом стигнем до там, ще ви заведа в ангелологичното общество. В българския водолазен център, където ще се срещнете с лекар Азов. Нашият пост е там от много години, но все още успяхме да не светам. Той прави такива изследвания. Възможността, в която никой не вярва. Целият свят обаче е за това. Като че ли не знаят. Вие сте първият ангелолог, който ни посещава. Хвърляйки главата си обратно към облегалката за глава, Вера погледна през прозореца. Те караха през град Бургас, бензиностанциите преминаха през прозореца. Кафенето на Макдоналдс. Зад тях стои грозният бетон. Жилищни сгради, бензиностанция, Лукойл, домашни броячи с зеленчуци и плодове. Движението беше рядкост и света се възползва от добавих газ. Те тръгнаха на юг и двулентова магистрала се приближи до самия край на водата, размахвайки се по протежение на бряг. Те преминаха товарно пристанище, пълно с баржи и куп къщи, готов да падне във водата. Черно море проблясва в слънчевите лъчи, беше огромно количество вода, неподвижно като стъкло. Особеност световете на ескорта обясниха пролетния цъфтеж на някои водорасли. Обикновено водата изглежда сиво стомана, повече съответстващо на името на морето. Почти пристигна. Света изключи магистралата в намотка. Пътят над морето. Пред тях на висок промонтор има село. Созопол носеше името Аполония, каза тя. Жена. Гърците търгуваха с това пристанище, което беше важно аванпост на Черно море. От тогава мина доста време. Тук имало римляни, после османци, после руснаци. Тук съм, откакто бях дете. Години. Някога Созопол е бил рибарско селище, където хората са идвали с деца за лятото. По криволичещ път колата се забави. Тогава цялото село е поставено на Черно море, простиращо се в Черно море. Нос. От тогава тук е започнало голямо строителство. Хотели, клубове. Сипете се върху всяко свободно парче земя. Модерна част градът заема противоположната банка. Преди това беше просто рай. И сега? Сега всичко е за бизнеса. Но през пролетта тук е спокойно. Те влязоха в пристанището покрай рибарски лодки и кораби, покрай окачени мрежи, за да изсъхнат. Света спря колата, изключи двигателя и скочи, давайки на Вера знак, който да следва. Зад нея. Тя протегна ръка, усещайки нежното докосване на слънцето върху кожата си. Студените пориви на вятъра, идващи от Нева, сега изглеждаха някъде в друг свят. Жената погледна към селото, което се издигаше. Зад пристанището има куп тесни улички и надникнали в къща на хълм. Външният му вид и кратко се стори стар. Първият етаж е сгънат без прозорци от камък, сякаш готов да издържи на нападението на вода, дървен вторият етаж е подреден над основата. На малка тераса висеше ниски суфи чушки, гроздове билки, сушено пране. Отгоре с пълен една възрастна жена погледна лицето си с безразличие, устата и кратко пушеше. Тръба, ръцете бяха кръстосани на гърдите. Няколко минути след пристигането им се появи Кея. Моторница. Жените се качиха в него и взеха металните. Парапети отстрани. Шофьорът завъртя волана, а лодката отпътуване от Созопол към Черно море. Изследователският център се намира на остров Света. Ивана, каза Света, сочейки към парче земя, което се намираше в средата на залива, в центъра му стоеше фар. Траките населяваха остров между 4 и 7 век пр.Н., но фар първоначално построен след появата на римляните през 1 век. Остров смятан за светец и винаги смятан за място на мистичния откровения. Римляните имат храмове и монашески килии, построен от траките. За щастие, те запазиха духовната същност. Острови. Построен е храмът на Аполон и остров Свети Иван остава място за съзърцание на мистерии, ритуали и поклонение, Света каза. Ще слеза след няколко минути. Надявам се, че ще имам време да ви запозная с нашите дела. Както разбирам, сте добре запознати с доктор Азов и неговата работа, но може би по-добре е да започнете в началото. Окуражен от приятелския тон на ескорта, Вера каза. Знам, че Азов заема средата на остров Свети Иван повече от 30 летия от времето, когато още не съм роден.
Неговият пост е организиран в началото на 80-те години, когато резултатите от проучванията показват наличието на добро оцелели артефакти на дъното на Черно море. До тогава българските ангелолози работеха само близо до дяволското гърло в Родопите, където нефилимите контролират действията на нефилимите и, разбира се, предотврати освобождаването на пазителите. Но когато разкрита е информация за значението на Черно море, по-специално за Ной и синовете му, Азов поиска да се установи и аванпост. Виждам, че сте запознати с посоката на работата му, каза тя. Светлина. И все пак се съмнявам, че знаете, че сега сме работим по най-вълнуващия проект на десетилетието. Репутацията на доктор Азов изисква най-доброто епитети, каза Вера. Събеседникът се усмихна, откривайки в госта еднакво отдаден почитател на Азов. Не е нужно да ви казвам, че Азов е заед с бизнес, какво никой никога не е извършвал нищо в нашата сфера на дейност. Нашият център беше организирано да изучава артефакти, свързани с Ной и потопа. На тяхното местоположение. Вера погледна към острова. Тя вече можеше да очертае очертанията. Фарът, гладките му камъни и ред прозорци в горната част, поглеждайки назад към брега, жената забелязала, че селото сякаш расте от морето. Така че, тук нефилимите са намерили второ раждане, отбеляза тя. Убеждение. През годините имаше много спекулации за какво може да дебне под повърхността на нашите води, по-специално цивилизацията на Атлантида, но от четвърти век тя е най-голямата популярна и интересна е теорията, че Ноевият ковчег закутвени до планината Арарат, която се намира в Турция, и порано намира се на брега на Черно море. Но тази планина е на 1000 мили разстояние, каза Вера. Наистина, каза Света, и сега тя стои. Изобщо не на брега на морето. По тази причина учените винаги са вярвали. Нереалистична възможност за откриване на свързани с ковчега елементи. Света погледна назад към острова, сякаш разбра колко оставено да плава и продължило, но преди малко повече от десетилетия учени от Колумбийския университет, Уилям Райан и Уолтър Питман публикува книга, която обърна всичките ни идеи с главата надолу за потопа. Те твърдят, че митът за потопа е известен на всеки. Митологичната система от Гърция до Ирландия възникнала в резултат на това голям катаклизъм, който се е случил приблизително 7600 години. Те предполагат, че в резултат на топенето на ледниците, водата Средиземно море проникна през моста на Босфора и се наводни. Земята, която е родила най-старата цивилизация на Земята, създавайки морето, това сега се нарича Черно. Вера си спомни времето, когато книгата беше публикувана. Тя е просто започва академичната си кариера и Азов изпраща статиите си за противоречия. Сериозни учени в региона се съгласиха с мнението за пробива на Босфора, но се смяташе, че мащабът на катаклизма е силно преувеличени от Райан и Питман. Ако аз не греша, добави тя, теориите им бяха преброени. Неоснователни. Така беше в своето време. Но след това Робърт Балард, американски океанограф и акванавт, известен в резултат на експедицията до Титаник, той започва да изследва Черно море. С помощта на подводници и съвременно оборудване. Дори скептиците ще се изненадам, ако не намерят нищо. Но те не знаеха, че Балард всъщност работи по препоръките на доктор Азов. Е, оказа се, че Света продължи, предавайки на Вера перфектно изтеглена топографска карта, какво има под повърхността Черно море крие много. Много по-интересно от ковчега. Така че Райан и Питман не скрешиха с предположението си. За потопа, каза Вярата. Земи, разположени на дъното на Черното моретата, някога са били населени. Точно така, отговори ескортът. Сега, след много години изследвания, ние вярваме, че местното наводнение не е една голяма катастрофа, както е написано в Библията или епоса Гилгамеш. Нивото на водата се повиши малко по малко, малко на порции и достатъчно дълго. Белсфор Интел срутено парче по парче и водата се влива в басейна в продължение на десетилетия, поглъщане на село след село. Тъй 40 дни и 40 нощи, протегнати в продължение на 40 години. Събеседникът, каза събеседникът. Или дори за по-дълъг период, каза Света. Открихме, че първата вълна от наводнения е причинила голяма миграция на населението от тук до тук. Жена, държана с пръст на картата в ръцете на Вера. Модерен бреговата ивица на Черно море е теглена със солидно червено линия. Разположен на 2 см от него, пунктираната линия и трета, на 3 инча, изобразяват древно крайбрежие линии. Света посочи вътрешната пунктирана линия, а след това към средата. Втората вълна на потопа предизвика нова миграция и доведе създаване на нови селища. Подобен модел се случи. В продължение на десетилетия. Много от най-старите селища на брега на Черно море, като Созопол или разположен северно от него Несебър, са построени поколения след как е създадена сегашната брегова линия. Села, разположени под вода, много по-стара. Те са с хиляди години по-възрастни от тези на сушата.
Разбирам научното значение на това откритие, каза тя. Убеждение. Но какво общо има всичко това с Ной и синовете му? Дамата се усмихна, сякаш чакаше точно такъв въпрос. Веднага. Вземайки картата от госта, тя ескана. Което скоро ще видите. Приближаващият се бряг на острова е обрасъл с висока дива трева, разбъркване под натиска на вятъра. Когато лодката се втурна на земята, Вера се премести в носа и, усещайки цялото тяло хладно бриз, се опита да разгледа по-отблизо острова. Над него чайките обикаляха, сега и след това се гмуркаха на земята, сякаш търсеха. В гасталаците на мишките. Отблизо се оказа, че фарът е отделен от земята и фокусът на перспективата и кратко позволи да види човека, който стои. Близо до малка червена врата, гледайки приближаващата се лодка. Водачът изключи двигателя, забавене, лодката се плъзна заедно дълъг дървен кей. Излизайки от лодката, гостът последва света първо по кея, после по неравномерния път. Фар се извисява напред, неговите раздробени камъни са отлежали години, солена морска вода и вятър. На върха на кулата имаше впечатляващ размер на желязо каземък, който защитава огромен прожектор от чайки. Напавирана хеликоптер почива в кръг, изпъкналото му предно стъкло се измива слънчева светлина. Мъж, забелязан отдалеч от Вера, изчезна някъде. На червената врата към фара беше широко отворена. Последвай ме, каза дамата. Азов ни чака вътре. Тя се обърна и се изкачи по грубите винтови камъни. Фар стълби. Те се надигнаха, докато не бяха пред открито. Врата. Фейт чу гласове, идващи от вътрешността на стаята. Ескортът широко отвори вратата, смилайки я срещу камъка етаж, и те влязоха в ярка кръгова наблюдателна зала, чието прозорци тя даде пълна панорама на морето. Обед светлина, ярка и топла, искрящ, той се разпръсна из изумрудената вода. В далечината се надигна куп. Рибарски лодки. Фарът беше далеч от света около него, и Вера се опита да си представи какво е да се събуждаш всяка сутрин. В тази стая станете и погледнете морето на зората. Азов седеше начело на маса, пълна с черупките на древните. Мекотели и дървета. Имаше и стъклена къна. Със странно изглеждащи маниста. Ученият е бил на 50 години, черен със сива коса допълва съответния цвят на брадата. Когато жените влязоха в стаята, той ги погледна приветливо, изправи, той изключи радиото и покани Вера да седне. Трябва да призная, усмихна се Азов на госта, че след като получи съобщението за вашето бизнес посещение, бях изненадан. Вашите колегите просто ни игнорират. До известна степен ние сме подкрепени от само берлинския клон на обществото, но само руските учени винаги се интересуват от нови постижения, борба срещу нефилимите, отговори Вера, опитвайки се да се примири лоялност към работодателите в Ермитаж с дълбоко уважение на вашия ментор. Стремим се към една цел. Умен отговор, скъпа, отговори Азов, ясно удовлетворен. Дипломатическите умения на една жена. Приближете се, целуни стареца. Радвам се да те видя тук в моето жилище. Издигайки се, Вера се приближила до учения и го целунала по бузата, се опита да се представи като най-сложното преживяване ангелология. Въпреки това, когато Азов стисна ръката си, тя несъзнателно чувстваше се като млад и ревностен ученик. Гост гледаше върху артефактите, изложени на масата. Това трябва да са вашите открития от дъното на Черно море. Точно така съгласи се старецът, като се приближи до масата и я взе. Парчекова на мед, тези елементи са взети от селище, което е възникнало през първите 400 години след потопа, по време на живота на Ной. Това е чрез няколко човешки живота, каза Вера. Ной живя 950 години, спомня си света. Открихме селото преди повече от 20 години. Азов продължи. И те постоянно провеждаха подводни разкопки там. Не беше лесно, тъй като в по-голямата си част нямаме оборудване. И ресурсите, които известните акванавти имат, но ние все още успя да вдигнем много интригуващи елементи. Потвърждаваме най-смелите си идеи. Така че, попита Вера. На Ной е възложено да запази не само различни видове животни, както е предложено в библейския канон, но също така и растителния живот на планетата. Назначен е огромна колекция от семена. Когато дъждовете спряха, той прекара векове. Култивирани и съхранявани семена в името на бъдещите поколения, запазвайки ценна клетъчна енергия от древни времена, отговори Азов. Вера разтрива закопчалката на чантата си, без да знае кога. Покажи албума на Распутин. Тя можеше ясно да почувства, че растенията, компресирани в него, носят точно такава енергия и че старецът ще намери това нещо прекрасно. Издигайки се, света отиде до килера, отключи го и го отстрани. Дебел бележник с пролет. Страниците се набръчкаха, сякаш бяха напоена с вода, а след това изсушена на слънце. За
Това, което се случи с Ной след като водата утихна, те казват по различни начини, каза тя. Според някой той засади грозде и направи вино. Други казват, че той става най-големият фермер в историята и сам засажда всички семена. Други вярват, че човекът е разпределил семената на синовете си, те са ги разбили. На различни континенти и засадени. Възстановяването на флората и фауната на света трябваше да изчезне на 1000 години, каза Вера. Един човек може да направи това. Само в мит. Разбира се, ученият се съгласи. Въпреки това, в приказките често е истинското състояние на нещата е скрито. Азов се изправи от мястото си и като хвана Вера за ръка, я доведе до огромна. Кабинет, който стоеше срещу стената. Бяха поставени и сушени рафтове дървени дъски с различни размери. Старецът посочи към тях. Ние вярваме, че тези таблетки принадлежат на Ной. Те са открити от екипа на Балард на подводен хребет близо до брега. Черно море, което е бреговата ивица на древното сладководно езеро, съществувало тук преди пробива Белсфор. Селището е наводнено от втората вълна на потопа, да бъде може би толкова впечатляваща, колкото първата. Предполагаме, че Ной трябваше да напусне селището твърде бързо и той не успя да вземе тези маси с вас. Можеше да ги загуби при втори потоп. Или да си тръгнеш с някаква цел, няма какво да кажеш тук. Специфичен. Той се премести на сегашната граница на Турция. И България и тук засадени семена и освободени животни от неговата ковчег. На нашия бряг започна нов свят. И тук се разпадна, добави Вера. Точно така, съгласи се Азов. Синовете на Ной са Сим и Ефет. И Хам отиде в различни земи, превръщайки се в предшественици на азиатците, европейски и африкански племена, както всички знаем от първоначалния учебник по ангелология. Също така широко известни, че нефилимите убиха Ефет и един от тях зае мястото си в ковчега, по този начин се гарантира съществуването на ангели след потопа. Но ти не знаеше нищо друго, влезе света в разговора, че Ной описваше всичко такова, каквото беше. Потопът, пътуването му в ковчега, пише мисли за съпругите и децата на синовете си, дори пише относно възпроизвеждането на тези животни, които са били стадо. Пред очите му всичко свърши, един свят и друг започнаха. Бог го е назначил да живее, докато всички умря наоколо. Така че призивът на стареца към мемуарите е доста основателно. Тя отвори тетрадката, която беше извадила от килера. Преди да се преместя тук, изучавах древни езици и трябваше да помогна на Азов в опитите му да дешифрира съдържанието на таблетките на Ной. На тази страница, каза тя. Посочване на запис, направен необяснимо в познат почерк, направено е копия от думите, намерени на таблета. Заострен на дърво, лежащо в прозореца на магазина. Семената са описани тук, пренесен от Ной в ковчега. Това е мемуарът на Ной, попита Вера. Носейки гумени ръкавици, Азов отвори прозореца и извади знак. Това парче дърво, каза той, е една от повече от 500 таблетки, които сме извлекли от селото, сега се намира на дълбочина от 350 метра под повърхността на Черно море. Те са били съхранявани заедно в багажника. Според радиовъглеродните запознанства, тяхната възраст е почти 5000 години. Съжалявам, но ви е трудно да повярвате, каза Вера. Дърпане на чифт ръкавици, предложени и кратко от дамата, преди да приеме плакет от ръцете на стареца. Всяка органична материя се разпада бързо под водни. Напротив, възрази Азов. Съставът на водата на Черно море даде идеални условия за съхранение на дърва. В общи линии е мъртъв. Море. Въпреки, че е било сладководно езеро, то се е наводнило в него. Солената средиземноморска вода създаде среда без кислород. Няма организми, способни да унищожават дървесина или други. Крехки материали. Той запазва материалите непокътнати, без следа да изчезне през хилядолетията, сякаш замръзва във времето. Мечтата на археолога. Вярата протегна пръсти над знака. Беше лесно. Изработен от трайно масивно дърво, той е изобразен странни символи. Поглеждайки в тетрадката на света, тя несъзнателно отбеляза, че символите са най-изненадващо сходни с рисунки в албума на Распутин. Тя се нуждаеше от цялата воля, за да не уведомява незабавно всички за наблюдаваните прилики. Така че твърдите, че чините не се отнасят само до периода на живота на Ной, но са написани от самия него. Гостът попита. Азов отговори. Дъските се намират сред другите елементи в населеното място, където Ной е живял след потопа. Откъде знаеш, попита Вера. От радиовъглеродно датиране, местоположение селище, лични вещи на старейшината. На първо място от таблетки. Жената обърнала дървото в ръцете си. Изглеждаше, че е извлечена. Египетска гробница. Но, кое толкова стар, колкото казвате, трябваше да е отдавна. Беше разложена.
Знаците, нарязани на повърхността, бяха изтрити на места. Но какъв вид писане е това, попита Вера, опитвайки се да скрие нарастващо вълнение. Езикът се нарича Енохиан, каза света. Даден на Енох от Бога, и той написа оригиналната история върху него. На пазителите и на нефилимите. Мнозина смятат, че предиловският език е универсално, съдържащо цялата сила на сътворението наистина съществуваше. Някои смятат, че думите на енохийски език Господ е създал Вселената и това, което е в нея. Ангелите и Адам разговаряха с Ева. И ако Ной беше единственият човек, способен да донесе предиловийски нрави в новия свят. Тогава той можеше да овладее древната реч. Също така, Ной беше пряк потомък на Енох, добави той. Азов. Кой по-добре да говори Енохиан от него? Света продължи, енохийската азбука е открита от ангелолог на име Джон Ди на 1582 и е наречен Сигилум от него Ди Емет 18. Неговият асистент Едуард Кели превежда разкрития текст. Според указанията на ангела, след което той пише на този език много том. Повечето ангелолози смятат, че проявеният език е автентичен. Това обаче не може да бъде проследено исторически. Енохиан писането през 16 век възниква практически от нищото. Разбира се, има и такива, които вярват, че Джон Ди е просто измисли го. Лингвистите, които са анализирали езика, не са открили няма нищо специално в това. Но ако чините са истински, те не са просто потвърждават, че това е било казано от потомците на Енох, но дори и тогава, че езикът не е съставен от Йоан Ди, а му е разкрит от Бога. Значението на такова откритие едва ли може да бъде надценено. Света замлъкна, сякаш смяташе, че гостът иска да възрази. Същото, напротив, беше шокирано от това, което чу. Тя е усърдна. Изучава ролята на Джон Ди в ангелологията, започвайки от комуникацията му с ангели и завършващи с внушителна класическа и библейска библиотека. Изследователят знаеше, че с изключение на девата, той е единственият смъртен, оцелял от присъствието. Архангел. Въпреки това, както всички останали, Вера винаги е вярвала. Енохианският език на Джон Ди е фалшив. Света продължи. Това листо със списък със семена, които Ной носеше със себе си в ковчега. Най-вероятно това е фрагмент от голям каталог. Истинският обем от него би трябвало да е колосален, близък. Стотици хиляди страници. Вера си представи страниците с цветя в албума «Хиляди венчелистчета», притиснати между тъкан на хартия. Чудя се защо Ной толкова се интересуваше от растенията. И вие сравнихте ли семената в този списък със съществуващата флора? Старецът размишляваше, сякаш не знаеше дали си струва да се отвори за дълго време. Съхранената тайна. Както знаете, посветих живота си на изследването на мистериите на Ной. И синовете му. Аз съм обсебен от научната работа, моята собствена. Еладорадо, ако щете. Той погледна към света, сякаш разчиташе на подкрепа от нея. Страна. Тя кимна и той продължи. Опитвам се да възпроизведа отварата на Ной, която се споменава. В апокривната книга на юбилеите. Вера се надяваше да чуе някакво откровение от Азов за странностите. Антедиловианска география, надявайки се, че ще и кратко представи някаква география. Интерпретация на цветовете в албума на Распутин. Въпреки това, жената и в главата не можах да стигна до това какво значение би имало това посещение за нея. Кариера за самата ангелология, а може би и за цялото човечество. Така злите духове бяха лишени от възможността да навредят на синовете си. Ноа, каза Вера, спускайки ръката си в чантата си, към албума. Распутин. Това е най-загадъчният и следователно често усмиван текст от древния канон, каза Азов внимателно. Разбира се, самият проект беше предизвикателство от самото начало в книгата на юбилиите. Не са дадени пропорции, а в древната литература изобщо не са дадени пропорции. Няколко споменавания за тази отвара, но аз вярвам в нея. Вероятно не само ти, каза Вера, протягайки се. От хербариума на чантата. Азов започна да гледа страниците на албума, мислейки за това. Натуръвненията в полетата и недоумението на лицето му превърнаха се в чисто удивление. Той се присви. Къде намерихте това чудо? Албумът ми беше даден от пенсиониран ангелолог на име Надя. Иванова, каза Вера. И гледайки радостната изненада на лицето му, каза тя. Азов за скъпоценното яйце, което ги донесе към 8-мм филм с образа на Анджела Валко, и тя, това от своя страна ги отвежда до Надя и албума на Распутин. Азов поклати глава недоверчиво. И вече започвах да мисля за себе си като за глупак, който беше похарчил пари. Последните 30 години безполезна работа. И тогава се случва. Чудо и виждам разумна основа за собствените си действия и повече знам, че съм на прав път.
За вас, разбира се, известно е, че Владимир, съпругът на Надя, беше мой приятел. Той присъства и на филма на Анджела Волко, Вера каза. Нямах представа, че си с него. Познат. Ученият се усмихна. Ангелозите от тази страна на желязната завеса трябваше да настари познати, някои от тях отново бяха вързани преди революцията. Моите познати са децата и внуците на агентите. Общества от царско време. Владимир беше добър приятел. Той имаше способността да се свържете с мен чрез мрежа от стари познати повече. Преди падането на Берлинската стена. Признавам си, че и аз съм в един момент. Работи с Анджела Волко и е добре запозната с резултатите си изследване. Освен това той направи скромния си принос към тях. Жената замълча изненадано. Азов продължи. Уви, Съветският съюз не ми позволи да вляза на нейна територия, никога не съм я срещала лично. Въпреки това, в началото през 80-те години бяхме в постоянен контакт в продължение на няколко години. Тя беше изключително специфична в желанията си и аз се намерих. Инструкциите са доста странни. Когато през 84-та година тя беше убита, страхувах се, че моят принос е причината за това. В работата си. Рафаел, баща и кратко, ме увери, че почти всичко обществото изпитва подобно чувство за вина, толкова голямо беше мащаба на нейната личност и влияние. Значи сте били запознати с Рафаел Волко, попита гостът. Познаваме се и до днес, отговори старецът. Вярата не можеше да разбере как са социалните връзки. Азов може да е извън вниманието и кратко. Тя е свикнала с да го възприема като гений в изгнание, и все пак този човек той е в центъра на всички важни въпроси за ангелологията. Възможно е, докато работите с вас, известният изследователят се опита да дешифрира съдържанието на албума. Отваряйки го отново, Азов започна да обръща страниците. Погледът му спря към цветята. Бях наясно, че Анджела работи върху химикал състав. Тя не каза подробностите, а само написа това, което е необходимо. Някои древни компоненти. Тогава бях млад и само започнахме да работим в нашата индустрия. Поглеждайки назад, готов. Да заключа, че това, което ме направи полезен в очите на Анджела, е готовност участвайте в нея повече от необичайни експерименти. Но какво мислите сега, когато знаете защо тя преживява интерес към вас? Вера попита. Старецът извадил сканат лист хартия, върху който Анджела Волко пренаписва известен пасаж от книгата на юбилеите. Този пасаж е получил толкова малко внимание в миналото, трудно е да се повярва, че той има голямо значение в очите му. Една учена дама. Може би аз бях единственият, който го прие сериозно. Тази книга е една от онези библейски книги, които бащите-основатели считат ангелологията за канонични текстове. Книга Юбилеят, подобно на книгата на Енох, не е включен в Библията. Въпреки, че ръкописите му са в обращение сред теолозите и са изобразени въздействието върху текстовете, които по-късно се превръщат в Библията. Открити свитъците от Кумран от Мъртво море свидетелстват, че книгата Юбилеите бяха прочетени и почитани дори след идването на Христос. Всъщност това е списък на празниците и религиозните възпоменания, но има важни препратки в текста, които имат от голямо значение за моята работа. По-специално, един пасаж, това е свързано с битката между хората и нефилимите. Света цитира, и Ной написа всичко в книга като нас. И го инструктира всичко за всяко лекарство. Така злите духове бяха. Лишени способността да навреди на синовете на Ной. Това казва книгата на Зелия, каза Азов. Това име е изобретено за нея от съвременните ангелолози. Но точното описание се съдържа в книгата на юбилеите. Съдържа наблюденията на Ной и неговите мисли за смъртта на човешките същества. Цивилизацията по време на потопа. Старецът е изправен пред задачата да запази флора и фауна на Земята. Той пише подробно за това как да се защити и да развъждат животни, да засаждат семена и да отглеждат расът. Светла и аз също открихме намеци за отвара или еликсир, способни на разоръжете нефилимите. Ето защо сме толкова сериозни. Ние приемаме този пасъж от книгата на юбилеите. Разоръжаване, пита се Вера. И как отварата могат ли да ги обезоръжат? Според моето предположение, отварите, споменати в юбилеите, това прави нефилимите уязвими от човешка гледна точка. Лиши техните ангелски сили. Те стават податливи на човешки заболявания. И смъртността. И те умират по начина, по който хората умират. По мое мнение, такава отвара е по-скоро като отрова, отколкото на лекарството, каза Вера. Формулата на Ной имаше божествено происход, каза Света. Следователно, логиката на неговото действие е неразбираемо за нас. Изучавали ли сте този текст през целия си живот, каза гостът, не може да скрие недоверието си. Разбира се, леко усмихна се Азов, в специалната книга на юбилеите.
не се съдържа информация. Но книгата на отварите за всичките и кратко цели и цели е истинският свети грал за ангелолозите. Много ангелолози са разгледали тази тема, оставяйки важна. Работи, каза света. Ако не се контролирате, като учите книгата на отварите, спомената в юбилейте, може да бъде напълно луда. В известен смисъл търсенето на формулата на НОИ може да бъде точно както. Те са опасни, както и враговете ни. Ето защо посоката на научните изследвания Азов не е официално подкрепен от академията. Тоест, истината беше усърдно скрита, за да отвлече вниманието. Учени от книгата на юбилейте. Вера попита. Всъщност, да, отговори старецът. Изпрати учени в големи библиотеки, за да търсят писанията на НОИ. Тя връчи награди за информация. Този факт провокира голям брой доста убедителни фалшификати. Рафаел Валко той ми каза, че в студентските си години е видял повече от дозина на такива произведения в академията и идеите на обществото са пострадали от това велико щета. Има много такива фалшификати. През средновековието имаше много копия и следователно фалшификации, произхожда от женски и мъжки манастири. Ето защо съветите книгата на юбилейте е забравена в продължение на векове. И тогава през 16 век, окултистът Джон Ди заявява, това има копия от него. Той винаги е вярвал, че книгата на отварите трябва да бъде написан на Енохиан и да твърди, че знанието този език му е даден от ангели. Имал ли е право? Дали книгата на Зелия или изкувана, все още не е ясно. Общият консенсус се наклони към последния вариант, въпреки че дебатът. Остават без значение, защото в библиотеката тя. Изобщо не е открит нито фалшив, нито истински. Изследванията, възобновени в края на 19 век, след откриването на книгата на Енох, добави света. Учените вярвали, че ако Енох може да бъде реабилитиран, тогава има шанс, че ще бъде възможно да се пресъздаде книгата на отварите. Например, чрез ревизия на юбилите. Или може би ще имаме късмет. Оригиналното копие може да бъде намерено. Има един въпрос, който е договорен. Всеки, който е видял книгата на юбилите, казва ученият. Фрагмент, която Анджела Волков вмъкна в албума, представлява най-много интересен един от всички древни текстове за нефилимите. Ако човешките същества са склонни към заболявания и болести, те умират, без да са живели до 100 години, нефилимите не са податливи на болести. Наши жените раждат в агония и умират при раждане, докато как нефилимът се възпроизвежда без болка и живее до 500 години. Има много предимства на ангелите пред хората. Книгата на Зелия беше тя е предназначена да изравни условията на игра. И сега ви донесох книга, която Анджела Вълко преброи. Истинско откровение, каза Вера. И ми кажи, не сбърках в тълкуването на символите, оставени от Распутин, като принадлежащи към същата азбука, като вписванията са направени на таблетките на НОИ. Прав си, усмихна се света. Необразуван шарлатанин и Распутин успя да открие енохският език, за мен представлява мистерия, която е отвъд разбирането. Мисля, че можем да предположим, че албумът му това е копирана книга от отварите на НОИ. Мислиш ли, че е истинско, попита Вера, чувствайки го. Кратък скок на амбицията. Елате с мен и отговорете на въпроса си заедно, каза той. Азов, примамвайки жена заедно с него. Те преминаха през спирално стълбище. От вратата надолу по хълма на острова имаше скалиста пътека, спускаща се между две хълмове. Отляво стояха каменни руини. Римски храм, за коя от тях говореше света. Гледайки от билото към Кея, гостът забеляза. В близост до него няма мотор. Тя се огледа около цялата ширна залива. В търсене на лодка. Тя нямаше къде да бъде намерена. Сега можете да напуснете острова. Само ако домакините позволяват. Светлината ги доведе до едноетажните останки от още веднъж голяма сграда. Стаята беше ниска, през тясната слотове в стените проникнаха в стаята с наклонени лъчи от слаба светлина. Близо до една от стените се намира впечатляващо количество въздух цилиндри, водолазни костюми, фенери и перки. Лежах на пода. Матрак, който съдържаше спретнато скъната вълнена одеяло, наблизо имаше електрическа печка и миниатюра. Хладилник, доказателство, че Азов прекарва дни тук и нощи. От стените тънък прах падна вар, което прави пода малко хлъзгаво. Стаята приличаше на руини, окабеляването беше примитивен, така че сградата е подходяща само за аскет. На юг от тук има голям водолазен център. Азов обясни, като направи жест към въздушните цилиндри. И това е. Моето лично оборудване. Ако искате да слезете сами. Под водата взимам лодката, екипировката си и прекарвам изгубеното време. Свят. За съжаление, не мога да посетя и древното селище. Често трябва да слизаме от лодка на 1000 метра от брега на Факи.
Въпреки това, дори и просто гмуркане е релаксиращо. Невероятно! Азов въздъхна. Ови, успявам да се гмурна под вода рядко. Хайде да ви покажем колекцията ми. Той ги заведе по тесен коридор в студена стая, лишена от Windows. Света запали мач и се редува да го доведе до няколко конусовидни свещи в медни свещници, стоящи на правоъгълна дървена маса, на чиято повърхност са били бяха поставени ножове, редуващи се с стъклени виолетки. Скоро топла светлина изгони здрача от стаята. Пространство срещу стената. Етаж до таван заема сложен метален шкаф с много малки кутии. Моят класификатор, каза старецът. Какво класифицирате, попита Вера, чудейки се какво може да се направи. Скрийте се в такива малки кутии. Това е мястото, където се намира нашата колекция от семена, отговори ученият. Намерихме почти 2000 вида. Когато се приближи до кабинета, извади чекмеджето и извади турбичката, съдържанието на което се оказа подобно на мъничко бяло перли. Древен, сега забравен зеленчук, обясни той, след което го извади. От чекмеджето още една турбичка. И това са белжурови семена, абсолютно. Не като тези, които съществуват сега. Преди 15 години, аз отгледах един от тях, цветето беше с размерите на главата ми. Блед люлякови венчелисчета с жълти вени, невероятна красота. Но, разбира се, такива семена не биха могли да оцелеят, ако имаха те лежаха в подводно селище, каза Вера. Лишен кислородната вода е вредна за тях. Не можете да ги намерите заедно. Съзнаците. Азов отговори, семената не са открити в селището. Намерихме ги. На сушата, в суха и студена тъмница. На склад, навсякъде видимост, построена за тях от Ной, но много по-късно използвани от траките като погребална могила. Сред намерено е оформлението на складовите помещения. След това, когато водата се надигна и Ной трябваше да напусне първото селище, той се премества на север от Гърция, в частта, която в последствие нарича се Тракия. До тогава синовете му започнали. Презаселване, основаване на нови цивилизации и бащата се разпада, един старец наближава хилядната си година. Той освети земите, по които е преминал. Векове след смъртта му свещеници, монаси и свети хора следваха нозете на стария, така че молете се и се очистете от греха. Островът беше отправната точка на такива поклонения. Телата на заминалите светци са транспортирани на нашия бряг и положени в местната земя за вечна почивка. Още тук е погребан самият предтеча на Господа, Йоан Кръстител. Обезглавеното му тяло почива в манастир. Съхраняването на семена се превърна в наша основна задача, каза тя. Света, сочейки ръката си към каталожния прозорец. Сега Азов може да продължи да работи без страх от нашествие. И има много какво да се направи. Работа, много от семената все още остават неидентифицирани. Опитахте ли се да покълнете цялата си колекция, попита тя. Вяра, скръп почти детинско желание да видите такава екзотична градина. Някои покълнаха, отговори Азов, има малко семена. Пази ги в безопасност, уверете се, че няма да влязат. Подпряка светлина и не се накисва, и също така изплаши потенциала присвояващи, това е всичко. Много от нас са пазители. Нещо. Нашата задача е да стоим на штрек пред портата и да прогоним. Нефилим и други натръпници. Не мога да си представя. Как можете по невнимание да унищожите едно от семената или, още по-лошо, невежа давай на врага. Едно е да ги намерите и да ги съхранявате, друго е да ги намерите. Раста. Невероятно, отбеляза Вера, и очевидно успяхте. Създаване на работеща система, която ви позволява да класифицирате. Ин. Но семената могат да запазят кълняемостта след повече от 5000 години. Не толкова дълго от геоложка гледна точка, Азов възрази. Само 7 са минали след Черноморския потоп хиляди години. Във всяка история на палеоботаниката може да се чете, че преисторическият растителен живот процъфтява на сушата стотици милиони години и че растителните семена са изключително устойчиви. Въздухът, който дишаме, кислородът му се създава от листата на растенията. Много видове динозаври ядат изключително флора и следователно трябва да направим следното заключение. По-голямата част от планетата по това време времето е покрито с растителност. Намерени семена представляват само малка част от антедилувианската флора, времето ни отмина. Чудесно е, че семената вече са запазени. И ако си спомните броя на изчезналите растения, ще видите какво изключение са те. Само най-оцелелите устойчиви, способни да издържат на елементите в най-голяма степен. След учените гостът влезе в нова тясна стая. Лабораторията на Азов е синтез на съвременни. Оборудване и старомодни ангелологични изследвания. Център. Стар компютър, извисен сред растенията на маса, покрита със стъклен лист, внимателно осветяваща екрана на бронзови люспи.
Статуетката на Меркурий е заобиколена от набор от ястия, покритият с кадифе диван беше пълен с купища хартия, над него лавица за книги, опаната през стената. Вера веднага отбеляза енциклопедии на растения, химически справочници, френски, немски, гръцки, латински и арабски речници, колекция от произведения Диоскорида 19. Впечатлението, което тя получи, докато все още влизаше в стаята. Укрепен, пред нея беше убежището на работохолика на първия градус. Сякаш си спомняше предстоящата работа, Азов каза. Вера, вземи албума. Света, взехте ли списъка със семена? Вера даде албума на асистента на учения. Тя е усърдна. Гледаше реакцията и кратко като израз на лицето на лингвиста. Може да разкаже за значението на енохийските символи, написани от на всяка страница. Разбирате ли текста, попита гостът. Като цяло разбирам, отговори тя. Около тези сушени цветове, записани съставки и пропорции, вариращи по брой и споделяне. Тя замлъкна, забелязвайки Вера, която преди това беше избягала от вниманието на почти празна страница. Там беше нарисувано сърце. Една заинтригувана дама попитала. Какво означава такъв символ? Вземайки писалка от масата, Азов нарисува лист хартия, подобен на сърце. Тук има силфиево семе. И се раздвои с другия. Известен като символ на любовта сърцето и се превърна в един от най-използваните знаци в днешно време. Връзката на сърцето с романтичната любов беше като цяло провокиран от използването на силфии като афродизиак в древността Кирена. Като разгледа внимателно албума, старецът продължи, когато си сътрудничих с Анджела Валко, тя беше особено усърдна. Търсеше едно растение, въпреки че никога не го назова. Першанс това е самото сърце и отговорът на загадката, която не е решила. Но тя трябваше да знае, че символът е роден. Сърцето дължи на Силфия, каза Света. Анджела беше скептик, каза Азов. Едно от най-загадъчните растения в древния свят. Много съвременните маняци не са съгласни с мен, твърдейки, че няма дори доказателства, че е съществувала. Чувствам, че сте готови да спорите с това мнение. Вера каза. Смята се, че растението е изчезнало повече от 1000 години, но вие не се съмнявам, че Силфият някога е нараснал. Не мога да се каже дали това е лек за всички заболявания, както се смяташе в Средиземно море. Според исторически източници, силфи излекува астма, рак, храносмилателни нарушения. Подобно тя се нарича надежден контрацептив и като мен вече каза, в същото време афродизиак. Беше толкова ценен, това беше предмет на търговия в Сирен, днешна Либия и други крайбрежните държави. Изображенията му върху камъните са запазени. И монети. Света отново се обърна към албума и погледна внимателно. На страница. Много интригуващо. Силфи се оказва единственият нецъфтяща съставка във формулата, а също и изчезнала. Тя преобърна страниците с розовите венчелистчета. Например, албумът съдържа повече от 100 розови венчелистчета. Очевидно дестилирано розово трябва да се използва в състава олио. Твърде просто, каза гостът. Розите растат навсякъде. Азов каза. Сега е навсякъде, но след потопа от пълното изчезванията им бяха разделени само от шепа семена. В миналото в продължение на хиляди години човечеството съживява розата и я култивира. Ако само това не се случи, щяхме да живеем в свят, лишен от рози. Същото. Можете да кажете за всички цветове, изброени в каталога на НОИ семена. Те остават с нас, защото човечеството обича цветята. Изненадващо е, че силфиумът, който някога е играл толкова важно ролята, едва оцелява. Едва оцелях. Каза Вера, мислех, че го няма. Ученият се усмихна. Отидох. Но няколко семена все още оцеляват. Жената погледна Азов, без да вярва на собствените си уши. С тази съставка можете да направите всички отвари, каквото и да е. Има ли силфи във вашата колекция от семена? Ето го, каза Азов, изваждайки малка кутия. Изваждане на метална кутия. Сваляйки куката, той вдигна копринения пискюл, който и кратко се струваше. Напълно празен. Обърнах го и го разтърсих само на масата. Единственото семе е жълтеникаво кафяво с зелени искри. Ето последното силфиево семе, останало в моето, Азов каза. Дадох втория на доктор Рафаел Валков 1985 души. Мислиш ли, че той знаеше за албума и по-специално за тази формула? Света попита. Трудно е да се каже, промърмори старецът, докато се обръщаше през книгата. Посоката на работата на Анджела не беше загадка за него и той, разбира се, знаехме, че тя и аз сме били активно кореспондиращи преди изследователят е починал. Въпреки това, Рафаел не спомена дъщеря си, когато му дадох семето. Не мога да разбера как той се отнася към цялото това нещо, каза тя. Убеждение.
въпреки че умирам да говоря с него. Особено ако е свързано с еликсира. Въпросът е различен, можем ли да направим отвъра? Това каза помощникът на учения. Също така трябва да знаем дали това може да има въздействие. На NPHILIM, каза Азов, обмисляйки албума пензивно. Ако отстранете цветните венчелистчета зад тъканната хартия и смилайте Фреда и пропорцията, посочени в уравненията Распутин, ние ще получим основата на веществото. След това е силфът, тя може да се отглежда, но в най-минимални количества. Посложно е с последната съставка, света посочи страница в албума. Металът, споменат тук, съществуването на които все още не е потвърдено през целия му живот Распутин. Разбирам какво имаш предвид, каза Вера. Този метал е бил широко използван преди потопа и е бил почти напълно забравен след смъртта на Ной. Енох, Ной и други древните го наричали по различен начин. Тя беше преоткрита. И класифициран от Рафаел Валко, който го нарича Валкин. Мислейки за момент, гостът каза. Въпреки това, в продължение на повече от 60 години, нито едно парче от такъв метал не попадна в ръцете на хората. Не точно. 99-та година в Нью-Йорк намерена е лира, изработена от рулин. Последният от хората собственик на малко количество Валкин е самият Рафаел Валко. Той се натъкна на значително количество от това вещество в началото. Нахвек, когато един от небесните падна в ръцете му, инструментите са красива лира, която самият Орфей твърди, че е свирил. Преди да открие тази лира, имаше дискусия за това от какво са направени. Направени инструменти. Някои от ангелолозите вярваха. Която е направена от злато, други се смята, че са направени от мед. Точният отговор никой не го имаше. Така че Вълков взе файл и изтържеше метала. От основата на лирата, анализира я и стига до заключението, че това е напълно уникално и все пак неизследвано вещество. Той му даде собственото си име – Валкин. И ако самата лира е за известно време война, изпратена за съхранение в Америка, частици метал остана с него. За известно време той просто ги задържа, а после казват – разтопени и направени три висулки във формата на лира. Може би част от метала можеше да остане с него. Дамата забеляза. Азов се изправи и хвърли кафяво кожено яке над раменете си. Има само един начин да се тества това, каза той. Сложи ръката си на рамото на Вера и избута госта на изхода от стаята. Пети кръг. Ярост. Транссибирски експрес нещо бръмчеше и блестеше в ушите на Верлейн. Отворете очите си, той осъзна, че е на някакво неразбираемо място, тъмно място. И призрачно. Сивите стени се сливат с сивия таван, създаден впечатлението, че се е събудил в пещера. Тялото беше изпълнено с топлина, дори памучните листове под раменните остриета изгориха кожата. Мъж не можеше да разбере къде се намира, как се качи на този твърд матрак, защо това беше така. Боли. И тогава всичко се върна, Санкт Петербург, чернокривият ангел, разреждане на електрически ток. Наблизо се появи женски силует, един вид сянка, веднага успокояваща. И ужасно. Верлин мигна, опитвайки се да различи чертите на лицето си. За миг сякаш беше в сън, който често се връщаше. За Евангелия. Отново усетих ледения студ на целувката и кратко, електрическо привличане, събудено от близостта, силата на крилата, обгръщайки го. Присъствието на сянката беше неудобно, ловецът не можеше да разбере, наистина ли я видя и се страхуваше, че когато се събуди напълно, ще загубя ангела отново. Очите му обаче останаха отворени и тя беше там. Красивото същество, за което копнееше, се завърна. Към него. Верлейн отново мигна, опитвайки се да подреди зрението си. Търсиш ли това, каза гласът, а Верлейн усети докосване. Към кожената тел рамка на очилата си. Светът веднага придоби ясна форма и той разгледа преди руски ловец на ангели, когато е виждал преди, как припадна. Без шлема на главата си, тя не изглеждаше така. Груб не толкова професионален боен автомобил, колкото обикновена жена, блондинка, с изразна грижа. На лицето му. До него стоеше Бруно, който не изглеждаше по-добре. Какво е чувствал Верлейн? Косата му беше разрушена по бузата му. Свежа дръскотина кърви. Изглед очукан в битка с ангелите на шефа напомни на ангелолога за собствените си рани, да диша болеше. Той се върна с мислите си към преследването по улиците на Санкт Петербург. Санкт Петербург, и мимо и прокълнатият близнак Нефилим. Мъж преглътнах, усещайки остра болка. Исках да кажа нещо, но гласът не слушах. Добре дошъл отново, каза Бруно и когато се приближи, сложи ръката си на рамото на другаря си. Верлин решил, че е в лечебно заведение, но къде е? Аз съм в Русия или Франция, не мога да разбера.
Къде съм? Мисля, че е някъде между Москва и Ярославо, каза той. Бруно, гледайки часовника. Лицето на шефа беше покрито с суха кръв, дрехите му бяха в кълта. Опитвайки се да разбере какво се случва, Верлейн изглеждаше съмнително. Върху него. Отиваме в Сибир, обясни шефът. С влак. Но какво се случи с теб, попитал раненият, опитвайки се. Повишаване на леглото и се гърчи при остра болка. Сватка с руските рифини, каза Бруно. Изглежда като заглавието на глава в мемуар, коментира тя. Блондинка. Това е Яна, отговори Бруно, руският ловец на ангели, което, както се оказва, проследявах и нов продължение на почти толкова години, колкото и себе си. Тя се съгласи да осигури един за вашия транспорт. От вагоните и кратко. Тесните дънки на момичето бяха допълнени от розова поло, ясно принадлежащи към различен стил от кожа, с стомана, лов облекло. Яна се отдръпна от леглото, уморена четяща на лицето си. И предпазливост. С гръб към стената тя прекоси гърдите си. Ръце, сякаш възнамеряват да се върнат към бизнеса, и със силен акцент каза. Как се чувстваш? Добре? Брилянта на Заверлейн изглеждаше, че главата му е на път да бъде разрушаване. Дори перфектен. Честно казано, имате късмета да имате каквото и да било. Чувстваш се, каза Яна, гледайки го от професионална гледна точка. Интереси като сравняване на раните, получени от Верлен с техните. Мъжът се опитал да седне, усещайки изгаряне. На гърдите. И какво, по дяволите, ми се случи? Не си ли спомняш, попита Бруно. Спомням си, но до определен момент, каза Верлейн. И тогава той трябва да е припаднал. Загубихте съзнание много порано, когато се нахвърлихте върху Хайнафт. Яна каза. Още една минута и тя щеше да те изпече. Спомняйки си усещането за електрическото течение, преминаващо през тялото ловецът се намръщи. Тя се опитваше да ме убие. И почти успях в намеренията си, каза Бруно. За щастие успяхме да го спрем преди това. Това се случи, добави момичето. Слезе само с леко изгаряне. Разбира се. Верлейн все още се чувстваше така, сякаш цялото му тяло какри. Е, ако си спомните труповете, които открихме в манастира Света Роза, ще се смятате за късметлии, напомни си Бруно. Нападението на ангели върху манастира Света Роза остави дълбочина следа във въображението на Верлейн. Няколко десетки жени бяха превърнати от същества в объглени останки, обезобразени отвъд признанието. Така че той е до най-малката подробност. Знаеше какво точно могат да направят тези същества с човека. Електрическият ток спря твое за почти 3 минути, сърце, каза Бруно. Яна ти даде изкуствено дишане. Тя успя да спаси живота ви, докато колегите и кратко се хванаха за вас. Преносим дефибрилатор. С други думи, вие буквално се връщате от другата страна на света. Яна каза. Така че, намерих едно качество, общо с RAIF IMS, каза Верлейн. Това не обяснява защо оцеляхте след нападението. Момичето каза. Трябваше да сте пържени до хрускам. Очарователна перспектива, каза Верлейн, издига се малко по-високо в леглото. Кожата на гърдите и кратко беше пробита остра болка, но той се опита да забрави за това и малко по-малко продължавай. Неволно си спомних силата на Ено, топлината му докосвам. Може би това нещо ти е помогнало, каза Бруно. Изваждане на верига с висулка от джоба му и предаването и кратко на ученика. Вземайки амулета, той внимателно го прегледа. Нападението на Хайнафт нямаше никакъв ефект върху това. Металът, както и преди, опърпан с златна слънчева светлина. Верлейн знаеше какво може да направи Бруно. Анализира фактите и вероятно вече е разбрал как амулетът стигна до Верлейн. Габриела беше близка приятелка на Бруно. И въпреки, че менторът не показа желание да говори за амулета в присъствието на Яна, беше очевидно, че той в никакъв случай не се радвам, че Верлейн криеше такова нещо от него през всичките тези години. Нещо. Ловецът се наведе напред, за да закрепи веригата около врата си и задъхана. Яна от нетърпение, а не от съчувствие към пациента, той взе веригата от него и я закрепи около врата си. Добре, каза тя, потупвайки го по рамото и по този начин го потупваше. Това води до нов прилив на болка. Никой бук няма да те изяде сега. Вратата се отвори и се появи женска лекарка, кратка. И портативно, в дебели стъклени очила и с отлична прическа. Облегната на леглото, тя хвърли чершафите от гърдите на пациента. Носеше дебела залепена превръзка от бяла мърля. Вдигайки краищата на лентата с ногтите си, лекарят внимателно отстранява превръзката. Възхищавайте се, изваждайки малко огледало от чантата си, Яна сервираше. Ловецът му.
Поглеждайки се в огледалото, Верлейн видя очукано лице, линия от свежи шевове на токото и няколко нови синини по кожата. Гледката беше толкова необичайна и странна, че Верлейн той се изправи и свира менете си. Изгорялата кожа беше тъжна, искаше единият е да се облегнете назад и да заспите. И той напълно изостави своята идентичност с размисъл. Носейки огледалото в гърдите си, той забеляза, че кожата е почернена, а свежите червени и розови пукнатини изникват от свежите червени и розови пукнатини безцветна кърпа. Отпечатък беше изгорен върху тялото му. Дланите на Ено. Сега сте наградени с значката за атака на имени. Бруно каза. Яна надникна в раната на гърдите на Верлейн. Формата на изгарянето е необичайна. Интересувам се от този въпрос от дълго време. За да освободи електрически заряд, ангелът трябва да постави дланите по определен начин, така че пълците докоснати и дланите се обърнаха навън. Разпознавате ли силуета? Естествено, каза ангелологът, чувствайки леко недоволство. От гледката, която се отвори. Това са крила. Той имаше време да свикне с раните броя на получените рани. Те не са били изчислими през последното десетилетие, но последната схватка беше незабравима. Ено остана на тялото си. Незаличим етикет. Лекарят се отдръпна и се върна в леглото с тава, напълнени с мехлеми, превръзки, памучни тампони и ножици различни размери. Верлейн въздъхна силно, свирайки във въздуха, когато лекарят започна да накисва гърдите с памучен тампон. Там, където плътта е почернена, нервите са умрели. Болката, която си. Чувствайте, създавайте слаби изгаряния на ръба на раната. Лекар за кратко време замълча, гледайки формата на изгарянето. Не съм виждал нищо от дълго време. Тя най-накрая каза, прилагане на мехлема върху кожата си. И покриване с нова превръзка. Компресът ще облегчи болката. В първия необходимо е време за пълно излекуване на такова изгаряне. Няколко седмици или дори месеци. Верлейн усети хладно докосване до кожата си, усети много полесно. Невероятно е, каза той, болката се облегчи. Кожата ви се лекува бързо, каза лекарят, облегнат на пациента. Наноемулсионният мехлем не позволява бактерии се настаняват на раната, като същевременно създават условия за бързо регенерация на клетките. На повърхността на изгарянето има слой от млади кожа, защита на раната от въздух и намаляване на болката. Лекарството все още е рядко, имаме само няколко дози, те бяха изпратени при мен от колеги. Съвсем ясно е, че такъв мехлем разработен от ангелолози за ангелолози. Тя е невероятна. Резултатен. Докторът протегна ръка над раната, за да илюстрира собствени думи. Независимо дали е ефективен или не, ние се нуждаем от този ловец. Яна каза, че не крие нетърпението си. Колко дни ще му трябва ли почивка? Вземайки китката на Верлейн, лекарят измерва пулса. Сърдечната частота е нормална. Мъжът преместил пръстите на краката си и се осмелил да се премести. Глезен. Звъненето в ушите му и острата болка в гърдите му вече го бяха пуснали. Добре. Лекарят взе тавата и се отправи към вратата, казвайки по пътя. Той ще може да слезе от влака на спирката по ваш избор. От тук до Тюмен 35 часа шофиране. До тогава съветвам почивам. Гледайки ранения, тя го посъветвала. Няма повече битки с дяволи. Въпреки това, едва ли вие слушай ме. Познавам хора като теб. Верлейн дръпна краката си от ръба на леглото и се изправи. Той се съгласи. Яна е, че не трябва да лежите дълго време в болнично легло. Когато лекарят излезе от болничното отделение, Бруно каза. Имаме доста добри новини, успяхме да върнем яйцето. Но по-важното е, че успяхме да хванем Хейно. И къде е тя сега, попитал ловецът. На сигурно място Яна се взираше в него, ясно насърчаване на по-нататъчни разпити. Намигвайки на друга реси, Бруно каза, Яна настоя да я заведем в Сибир, в специализиран затвор за ангели. Дали руснаците са имали време да построят гулаг за ангели? Верлейн попита. Ще я заведем там за наблюдение, отговори момичето. Имаш късмет, че се съгласих да те взема със себе си. И смятате ли, че можете да изтръгнете информация от Хейно? Верлейн попита. Няма друг изход, каза Яна. Зад решетките в Сибир тя ще трябва да говори. И някога сте били свидетели на нещо подобно преди. Интервюта? Специалистите на нашия затвор имат доста специфични уменията за получаване на информация от затворниците, необезпокоявани събеседникът каза Стон. Ловецът се опитал да прелисти списъка на всичко в ума си, какво се е случило с него през последните 24 часа, опитвайки се докато се отървава от чувството, че изведнъж изпада в някакъв вид алтернативна вселена, странна и неразличима игра от живота, реално и нереално в същото време. Беше във влак до леда. Просторите на сибирската тундра, следвайки положена полуангел, което обичаше,
както разбра сега след 10 години на съмнение. След всичко, което е виждал и преживявал преди, Верлейн вярваше, че нищо в белия свят вече не може да го изненада. Той сгреши. Събитията стават все по-загадъчни. Остров Свети Иван, Черно море, България, хеликоптерът Азов е въплъщение на различни исторически епохи. Такива призиви на култури винаги са вдъхновявали учените. Според Светлини, тази кола, която излезе от фабриката обратно в дните на Виетнамски войната е загубена от американците поточно, изоставена от грозните ангели 20 след аварийно кацане в Камбоджа. Повече от 30 години многократно сменящи се ръце, хеликоптерът най-накрая получи Азов. По едно време тя е била конфискувана от комунистите, ремонтирана. Съветските техници, а през 70-те години се прехвърлят на съюзниците, след това България. По времето, когато самолетът е бил на разположение на учения, студената война приключи и България. Присъедини се към НАТО, гледайки как света умело работи с контрол, Вера неволно се чудеше в какъв свят ще се озове родените. Сега деца. Азов кимна, а асистентът штракна върху превключвателите за превключване и провери. Монитори вдигнаха хеликоптера във въздуха. Те преминаха през вятъра по целия свят. Нати отгоре. Земята се отдръпваше, фарът сякаш беше наклонен, водата повърхността е превърната в огледална повърхност. Слънцето залязваше на хоризонта, потупвайки света с лилава светлина. Клякане, Вера видя рибарски селища в заливи, клякам сиви навеси, подобно на големите камъни под залязващото слънце. Плажовете останаха пустиня, нито един чадър в пясъка, нито една лодка по водите заливи, само безкрайни крайбрежни скали. Вера представи погребани под тонове тъмна вода са руините на древните цивилизации. Хеликоптерът се наклони, света го насочи към брега вътре в сушито. Лопатките на витлото над главата победиха незабързаното. И гладък ритъм. Летящи над покриви с глина, тесни. Пътища и празни полета, те оставиха Черно море зад себе си. И изведнъж, въгъла на окото си, Вера забеляза силует, летящ в далечината. За миг си помисли, че вижда висящ мъж. Във въздуха на висящ планер, червено петно на фона на лилаво небе. След това дойде вторият силует, а след това третият. Най-накрая хеликоптерът обкръжава цял руек ангели, червени крила пърхат във въздуха, фиксираните очи гледаха внимателно. И не казахте, че остров Свети Иван е охраняван ги бориме, каза Вера. Сигурно са затънали зад джип от летището. Света каза, избягвайки сблъсък с едно от съществата. Той удари предното стъкло с крилото си, оставено върху пластмасата смела пътека. Не можем да се борим с тях тук, тихо повърна той. Азов. Ще трябва да изпреварим. На земята ще ни бъде оказана помощ, ако само ще можем да се отправим към летището. Дръж се, каза Света и обърна хеликоптера. Колата се разтресе и се разтърси като кораб на плитка вълна. Но съществата не са си отишли. Изведнъж устройството се срина и потресе, Вера беше хвърлена напред върху ремъците, които я държаха на седалката. Гледайки през прозореца, тя намери двама набегачите на хеликоптера. Ги борим. Разпервайки крилата си, те забавиха полета и отнесоха хеликоптер до скалистия бряг. Хапейки устната си, Света се наведе към контролите. Само когато се приближиха до проводниците на електропровода и пилота наклоне на колата, Вера осъзна, че възнамерява да почисти ангелите електрически проводници. Света се гмурна надясно, после наляво, слезе по-ниско. Гиборим с удари проводниците, докосвайки ги крилата и хеликоптерът се отправиха към залива. Няколко минути по-късно подолу се появи пристанището на Бургас. Покрай масивни пирамиди от бяла сол се извисяват над бреговете. Света режисира. Хеликоптер към летището, разположен на няколко мили разстояние. От вода. В далечината се простира пистата, близо до която Цесна е прикрепена. Тя беше като на път да излети. Желязно насекомо. Когато Света лесно спусна хеликоптера върху бетона, към тях. Група мъже, облечени в униформи, отидоха. С отекчен поглед те ескортираха пристигащите покрай паспортната служба. Контрол до изхода от летището. Отново под студа в нощното небе Вера забелязала, че небето е поело от тенък отинки. Син. Пистата зад мрежата на оградата беше скрита на сянка. Тя погледна летището, търсейки ги борими върху него. Мъж с дънки и черна тениска минаваха, а Вера минаваше. Усетих студено и метално докосване до ръката си, в което куп ключове почиваха върху кожената кришка. Агентът, тя знаеше неговата, можеше само да изпрати Бруно, тихо посочи Рейндж Ровера. И си тръгна. Азов погледна госта с изненада. Очевидно не е свикнал с това. За да се гарантира, че оборудването и асистентите се появяват сами.
Вярата също не е трябвало да изпитва такава подкрепа. Никога преди не е участвала в полеви операции. Но тя знаеше, че Бруно ще се погрижи за тях. Вярата се стисна плътно в ръката и кратко. Ключове, решавайки да използва всички инструменти, предоставени й. И собствените си способности да стигне до доктор Волко. Без да каже нито дума, тя седна на седалката на шофьора. Азовски села в дясно света се вписва в гърба. SUV е нов, с шофиране до 4-те колела и по-малко от 1000 км бягам. Кожа на волана под прохладата на нощта смразявах ръцете си. На арматурното табло имаше плик, изработен от дебел хартия. Вярата го хвърлила на учения и го преместила от мястото му. Старецът свалил раницата си от раменете си, извадил пластмасови чаши. И бутилка. Ракия, обясни той, вдигайки бутилката и предлагайки я на Вера. След като взе бутилката, тя отпи дълга глътка. Напитката се оказа по-слаба от водката и повече тарта, обаче, преминавайки бутилката обратно към света, вече е усетил благоприятния ефект от лека релаксация на мускулите и ум. След като копае в раницата си, Азов извади карта с маршрут от морето. В планини, почти невидими в тъмнината. Доктор Волко сега живее в Смолен, тъй е на около 5 години. Часове път с кола от тук, близо до село Триград. Пътищата ни са далеч от идеала, но тук, подолу, няма да срещнем гиборимите. Азов беше прав в това отношение, гиборимите само атакуваха. По време на полет, залавяйки жертвите си във въздуха. Въпреки че Вера разбра, че ако в България има такива същества, тогава очевидно ще има и други. Разновидности на падналите ангели. Обръщайки се към магистралата според инструкциите на Азов, тя се опитала да оценете кога може да стигнете до доктор Волко. На часовника таблото бележи началото на десетата. Ако стигнат до там до Смолен след 5 часа, те ще бъдат в къщата на един старец далеч. След полунощ. Дори ако все още сте приятели с него. Той няма да се радва да види гостите да пристигат по средата на света. Нощ. Азов отговори. Да, Рафаел се нуждае от специален подход. Вашата поверителност и работа. След смъртта на Анджела изследователят прекъсна всякакъв контакт с външния свят. Ще трябва да го убедим да ни приеме. Но резултатът ще си заслужава. Изразходваните усилия. И честно казано, нямаме какво друго да правим. Как да се опита да го направи, каза света, отпивайки дъха си. Ракия. Проправяйки път към планините, Вера размишлява върху факта, че отношението и кратко доктор Рафаел Волко не се различава от достойния на всеки млад ангелолог, тъй от страхопочитание пред една знаменитост. Доктор Волко беше мъж легендарна, лична среща с него, тя дори не можеше да мечтае. Може би усещайки, че иска да научи повече, Азов каза, Волко живее на няколко крачки от пещерата на дяволското гърло по основателна причина. Дали е мой Вълкин, попита Вера. Полезен урок за нашите цели, каза света. Без значение, кого питате, всеки има собствено мнение за какво прави, отговори ученият. Вълко прави само с най-много основната част от съвременните удобства. Той няма телефон в къщата си. Няма електричество. Той загрява стаи с дърва за огрев, носи вода. От кладенец. Почти невъзможно е да се стигне. Той и аз живеем с него. В една страна и трябваше да посетя крепостта му, иначе не можеш да назовеш това, което е построил в Смолен само няколко пъти, винаги размяна на семена и говорене за тях. Той се радва на репутация на изследовател и учен, но по същество нищо. Не се различава от българското козесеме, тежко във възход, но ужасно в отмъщението си на тези, които по негово мнение могат да отидат тоя пътят, по който трябва да вървим. И силен като кован пирон в 100-те си години. Вера погледна Азов в пълно недоумение. Наистина ли е толкова много? Поточно 110, отговори Азов. Когато за първи път запознал се с него, Вълко приличал на всичките си законни 70. 6 години. По-късно, когато започнахме да си разменяме преди Ловянски, изглеждаше на 50 години. Сега той живее 45 годишна жена. Преди 10 години тя забременяла. От него. Значи той е 100 години по-възрастен от собствената си дъщеря. Света каза. Не мислим. Само ако не харчи семената за себе си. Сам, каза Азов. Вера отбеляза. През 90-те години се говореше, че Волко е доставил бившата съпруга на Габриела дестилира от растения, растящи в неговата градина. Тя активно се бори с нефилимите през 9-то си десетилетие. Извършва бойни мисии, подложени на такива трудности, като те често са извън властта на агенти два пъти по-голяма от възрастта и кратко. Тя почина по време на друга задача. Никой не знае. Откъде една жена получи сили да участва в нашата война? Изглеждаше, че плътта няма власт над нея.
Единственото обяснение е вижте в семената, които дадохте на Рафаел Валко. Вероятно отглежда собствена предиловска градина. Трудно е да се каже дали той изтисква масло от тях или ги кълва. Растения. Не трябва да се забравя, че Валко расте по същия начин. Семената, които Ной е израснал преди потопа, и Ной, както знаете, живял е почти 1000 години. Невъзможно е да се каже кои хранителни вещества са веществата съдържат растения и какви медицински ефекти водят до използването им, но е ясно, че Валко ги е използвал за себе си. Ползи. Не ти хрумна, че вече е могъл да намери формулата. Отварите на Ной. Вера попита. Азов въздъхна, сякаш беше мислил за такъв въпрос повече от веднъж. Факт е, че в работилницата на Рафаел Валко може да се случи каквото. Той е този, който през 39-та година открива местоположението на затвора на пазителите. Той е този, който организира и подкрепя съпротивата на обществото по време на Втората световна война. Доктор Рафаел Валко не е човек, който да остави нищо след себе си. Случайно. Не се съмнявам в едно нещо, каквото и да прави, до точката. Подхожда към изследователя си с удивителна упоритост, успявайте там, където другите се провалят. И не се страхувате, че един ден ще се качите на горния етаж, а не ще го намериш ли жив? Вера попита. Изобщо не, каза Азов. Не се съмнявам, че старецът ще ни даде завой от портата, когато ще бъдем на върха. Няма гаранция, че това ще помогне с отвара. Въпреки, че ученият е свързан с обществото по различни начини. На официални канали, включително чрез мен, с ангелология, той се разпадна преди десетилетия. Не мисля, че ще иска. Дайте ни Валкин дори и за нещо толкова примамливо, мистериозното лекарство на Ной. Вера закара колата напред в подножието на Родопите. И ако самата тя се опита да стигне до Смолян възможно най-скоро, облегчение работеше срещу нея. Те се изкачваха все по-високо и по-високо, пътищата пресичаха всичко. По-стръмни склонове. Понякога колата си проправя път под надвисналата скали от едната страна и отвесна скала от другата. Варварина. Принуди се да не гледа скалите, които се отвориха във въглищата. Всеки грешен обрат би могъл да завърши с катастрофа. Дори и на дневна светлина, когато една жена може да предвиди тесни, шофирането ще бъде изключително трудно. Тя караше бавно. Докато се търкаляха по билото, SUV изведнъж удари в море от лунна светлина. Пълнолунието осветяваше онези, които тичаха надолу на склона на брези, дъбове и борове. Пътят се гмурна в клисурите, изсечени от потоци лунна светлина, издигащи се до селата на планински върхове и отново слезе през тесни клисури. Вярата се превърна в изглежда, че те си проправят път през странен лабиринт и този път е не води никъде. След няколко часа шофиране те стигнаха до там. До най-високия връх на билото, Вера не видя нищо над нея, с изключение на тъмния звезден балдахин. Град Смолян дебне някъде отдолу, в гъстата тъмнина. Старецът заповядал на госта да се обърне към тъмния, осеян с чакъл път, който се усукал и обърнал надолу по хълма. Накрая те забелязали малка православна църква. Рамо до рамо. Имаше часовникова кула, нейната кованожелязна циферблат, извисяваща се над селото. Беше почти 3 часа сутринта. По нареждане на Азов, Вера продължава спускане покрай древните укрепления, в крайна сметка се озовава на засадените вечнозелени дървета на площада. Дамата изключи двигателя. Пътниците усетиха прилив на надежда. След като са го направили. На Валко, тогава невероятен, немислим късмет няма да ги напусне. Така че, ние пристигнахме, обяви ученият. Да се надяваме, че Рафаел ще се съгласи да ни приеме. Транссибирски експрес, между Киров и Перм, облегнат обратно на мекия гръб на седалката, Бруно погледна. Прозореца. Звездната светлина беше разбита от безброй снежинки. Звукът на вагоните, колелата на мекия се така като проникнаха в съзнанието. Ангелологът се опита, представете си, че хиляди и хиляди километри го разделят. От Тихоокеанското крайбрежие, вечна замръзналост и древни гори, турфени блата, сурови в безупречните си планини за чистота. Състав трябваше да преодолее 9000 км между Москва-Пекин. Пейзажът извън прозореца изглеждаше толкова чужд, толкова чужд. Невероятно далеч от новоизоставената съвременна Русия, че му се струва, че е в състояние да си представи далечно време. Романов, със своите дворцови топки, шини, лов и полкове елегантни монтирани войници. На тези колосални пространства можете да завинаги скриват немислими тайни, а вероятно и някой от тях самият Распутин е скрил. Обръщайки се, Бруно погледна Верлейн, бледа, бита, видимо прегърбена. Въпреки факта, че чудесата, извършени от лекаря, възстановяват физическото здраве на ранения. Психологическите ефекти от електрическия шок, предизвикан върху него. Ужасен и незаличим ефект. Бруно не можеше да не опита съчувствие към ученика.
През последните няколко часа чувствата му променено от гняв към собственото си бравадо, той трябва да има помислете внимателно, преди да оставите Верлейн да отиде сам в преследване за Ено, за облегчение, че е най-обещаващият му ловецът оцелял. Бруно беше толкова благодарен на съдбата, че просто не може да се ядоса на Верлейн за това, че е скрил спирането. В отделението беше донесена маса с кафе и чай. Ангелологът се опита усилено. Дръжте порцелановата си чаша в ръката си, докато сервитьорът излива чая, но чинията трепереше, а горещата течност се разля върху дънките. Когато чашата най-накрая беше запълнена, Бруно вдиша аромата на прясно сварени черен чай и се опита бавно да направи всичко, което Надя каза преди нападението на крилати същества. Мислейки за детайлите, шефът реши, че е напълно неясно какво да се прави с такъв артефакт и как вземете думите на една възрастна жена. Надя дори не се опита да извлече от албума на Распутин, съдържащ се в него. На нея и кратко се струваше, че е любопитство от миналото. Сега към ангелолозите е необходимо да се разбере какво означава Распутин с флората си оговорка. Ръката на Яна докосна рамото на Бруно. Да вървим, покани тя. Съставът беше много дълъг. Момичето се движеше бавно. Напред. Ловецът забелязал пистолет на колана си под якето си. С едно докосване в възхищение той си спомни умението, което беше показала. Когато Ено беше задържан в Санкт-Петербург, с невероятна сръчност за въртане на имямата. Бруно се опита да си представи какво му попречи да се говори против ангела. Може би не искаше това. Подсъзнателно той искаше съществото да остане свободно. Ето нещото. Една жена ловец никога не би помислила за такива мисли. Яна спря пред стоманената врата отзад. Последната пътническа кола и, бърниканец куп ключове, вкара един от тях в ключалката. Обръщайки се към Бруно. Тя каза, последните 10 вагона ни служат като складове и се използват за транспортиране на затворници до Сибир. Освен отпуск по болест, имаме вагони, адаптирани за транспортиране различни разновидности на ангели, предназначени да дръжте всички същества. Нефилим, който носим във вагон под влиянието на високочастотни електрически токове, които претоварват те са в застой. Хейно е в хладилен вагон, тя е предназначена за най-насилствените ангели като гиборини, рейфини и имини. Както знаете, ниските температури се забавят сърцето си, намаляване на силата на крилата, минимизиране възможно ниво на насилие. Усмихвайки се, Яна отвори вратата. Може дори да не разпознаете Ено. Те влязоха в тесен и тъмен вестибюл пред затворите. Автомобили. По пътя Бруно спря във всяка карета, поглед към затворниците. В една клетка три бяха вързани заедно. Анджела Лиган, Нестик и Литъл Ред Мендакс, три същества, чиято дума не може да се вярва при никакви обстоятелства. Проведе говорейки помежду си, те дори не забелязаха Бруно. В края на влака, в главата на последната кола имаше покрит замръзнала врата. Седмичният Милов отбеляза Яна с едно докосване на гордост. В гласа. Впечатляващо, отговори Бруно резервирано, опитвайки се да не го раздава. Истинската степен на възхищението му. Ено е изключителна плячка. От тях, за които трябва да мечтаете от години и години. Не мисля, че трябва да успях да се справя сам, така че трябва да благодаря ти. Яна спря пред измръзнала врата. И сега. Хайде, нека погледнем нашия ангел. Момичето отключи вратата и Бруно влезе в отделението. Беше студено, облаци от пара излетяха от устата ми, студът се сви под краката ми. Зрението не се адаптира веднага към полутъмнината. Забеляза голата кракът на Ено, синьо-сива кожа. Видях лицето и кратко, очите и кратко бяха затворени, затворени лилави устни. Тя беше заспала. Главата на ангела беше бръснати и дебели сини вени, преплетени през черепа, живи пулсиращо. Сега, когато красотата е отнета от нея, Бруно може да осъзнае с невероятна яснота колко е различно. От хората. Падайки на колене, той чува колко рядко диша. Дишането замръзва в гърдите. Усещайки странна атракция, ангелологът протегна пръст над бузата си. Влакът се срина и Хайнафт отвори клепачите на гущера. Тя се взираше в него внимателно и Бруно осъзна, че създанието е разпознало ловеца, че иска да говори, но не може. Тя отвори устата си и от нея падна дълъг черен език. В края на краищата, като змия. Странно искаше. Да я привлечете към вас, да усетите студения дъх на врата си, да го. Почувствате, ангелът ще се съпротивлява. Очите й кратко бяха пълни са. Битката свърши, той, Бруно, спечели. Яна най-накрая каза, осъзнавате ли колко опасен е затворникът Ено? Бруно се взираше в затворника за известно време. Той ловува и мима буквално за половината си живот. Момиче нямаше представа колко е добър.
осъзнава какво опасно създание може да бъде ангелът. Уви, по най-добрия начин, отговори той, след като затяна обратно в коридора на каретата. Как мислиш, че ще говори? Не е изключено, каза Бруно, сега, когато е разделена. С Грегори има някакъв шанс да я накара да свидетелства. Изваждайки цигара, Яна предаде пакет на Бруно. Обикновено той не пуши, но беше трудно да се назоват последните дни. Обикновен. Като взе цигара, той спря, чувствайки я ясно. Глава. Трябва да призная, че го използвах за първи път в лова си с помощта на чуждестранен ловец на ангели, каза тя. Освобождаване на дим от човека. Вашият екип не изглежда да е твърде голям, попита той. Ангелолог. През последните 5 години показахме много активност, но само защото петролните компании са развили вълна от активност в нашата част на света. Старите нефилимски семейства, тези, които са останали след себе си Русия след революцията, те строят имения тук и организират корпорация. Нови олигарси си сътрудничат с семейство Григори, натрупват се богатства. Но това бях само аз от време на време. Скитащи тук Ангела Наким и сибирски студове. Я накои цигара на металния под на вагона, неговата светлина разтопена слана. Ако търсите нефилим в Западен Сибир, знам къде могат да бъдат. Да намериш. Имам случаи на всички същества, изпратени тук през последните 50 години. Имате огромно поле на дейност, каза Бруно. Тя се възхищава на способността си да се справя с толкова много поток. Информация. Чувал съм за методите, които използвате у дома. В Париж. Използваме съвсем различна методология. Хайнафт е нещо особен. По принцип задълженията ми свършват, когато отвежда съществата в затвора. След като се зад решетките, разтварям се в космоса. В паноптикон правя абсолютно. Нищо. В паноптикон. В затвор, построен на принципа на паноптикон на Джереми. Бентама, каза Яна. Има класически заоблени структура, която позволява на пазачите да наблюдават всеки от затворниците ангели. Също така, нашият затвор е адаптиран към местните условия. И нуждите. Бруно се опита да си представи такава институция, нейният размер и цел. Мисъл за броя на ангелите, които могат да бъдат поставени там, се събуди в него чисто професионална завист. Можеш ли да ме заведеш вътре? Е, толкова е лесно да не отидеш там, каза Яна. Е най-големият и най-сигурно охраняван ангелологична затворническа институция в света. Виж, също се намира в Челябинск, в средата на района на радиоактивно замърсяване, смята се за едно от най-мръсните места на планетата. Има много руски ангелолози и военни. Въпреки че съм включен в системата и имам ограничен достъп до затвора, след началото на перестройката бях отстранен търпимост. За да получат достъп до вътрешните кръгове на затвора, ще трябва да привлечете подкрепата на някой друг. Бруно внимателно погледна жената. Работи ли Мерлин Годуин в този затвор, попита той. Въпросът, разбира се, беше зададен извън контрол. Ролята на Годуин в паноптикон е споменато само, но не е обяснено във филма. Бруно трябваше да изясни участието на лицето си в случая. Е, разбира се, отговори Яна. Той е повече от 30 години. Той е директор на нашия сибирски проект. Ангелологът размисли опциите. Той може да мълчи за всичко. Това, което е видял във филма на Анджела Валко и е научил в Ермитажа. Но той може да доверете се на Яна и я помолете за помощ. Знаете ли нещо за място, наречено Анджелополис? Лицето на момичето стана бледо. Къде чухте за него? Така че това не е просто легенда, отбеляза той с любопитство. Бруно. Не съвсем, каза Яна, преди това дълбоко. Въздишка, за да се успокоиш. Анджелополис е загадка за тези от нас, които нямат достъп до вътрешните части на затвора. Хората говорят за него различни слухове. Някои казват, че затворът е мястото на голяма, други смятат, че има някакъв вид на обичайна генетична лаборатория, други вярват, че го доинклонинги по-низки ангелски форми на живот, за да се направи от тези слуги за нефилимите. Разберете какво наистина се случва вътре, просто не е възможно. Както вече намекнах, периметърът пазеше се много плътно. Работила съм тук в продължение на 20 години и след това. Първият контролно-пропускателен пункт никога не е влизал. Мислейки за това, Яна пушеше още една цигара. Какво знаеш за него? Не твърде много, призна ловецът. Знам само, че доктор Мерлин Годуин е работил известно време с Грегори и мисля, че работя с тях досега. Чели ли сте личното му досие, попита момичето. Не, за съжаление не го направих, отговори Бруно. Яна обърна очи към небето, което ясно означаваше, че тя не му вярва. Честно казано, отговори събеседникът, чувствайки как се изчервява.
нямаше такава възможност. Ян извади компютъра от раницата си и го отвори точно на пода. Коридор. След като извади портативния оттам. Дефибрилатор и яка за ангели, Бруно няма да се изненада, ако не го направи. Тя извади от тази очевидно бездънна котка, например, германска. Овчар. Разбира се, нашата мрежа не е толкова напреднала в техническата като твоята, но имам достъп до нея. И ако има някаква информация за Годуин, ние го имаме веднага уча. Бруно гледаше как Яна се свързва с вътрешната мрежа на руския клон на обществото и започна да разглежда ангелологична база данни, която изглежда съдържа всичко в света, като се започне с информация за враговете и мерките за сигурност и се завърши с персоналът на компанията. Момичето се вкопчваше в клавиатурата в продължение на няколко минути. И накрая, след цялото писане, информация за Мерлин се появи на екрана. Брануеле Годуин е толкова капациозен и сбит, колкото случаят на Хайнафт в неговия смартфон. Е, ето те. Намери ли нещо? Чети за себе си, каза тя, когато обърна лаптопа си към него. Можете да прочетете текста на френски, английски и руски език опции. Избирам. Бруно натисна правилния ключ и започна да чете английски версия. Годуин, роден в Нюкасъл през 1950 година, завършва в химията в Кеймбридж и през 1982 година влезе в академията, където е участвал в редица тайни проекти. Награден престижен награди и отличия. Въпреки това, повече от цялата тази биографична. Вниманието на Бруно беше привлечено от снимката, прикрепена към текста. Годуин се оказа тънък малък човек, надарен с ярки червенокосите. Коса, дълъг и остър нос и пиърсинг поглед черни очи. Няма много информация, каза Бруно. Само най-общата информация е обществено достояние, Ян каза, гледайки го хитро. За подобни почти всеки може да се свърже с информацията. Тя отново натъпка клавиатурата, на екрана в бързо последователностите проблясваха и излизаха от прозорците, а човекът едва имаше време дръжте ги под око. Изведнъж тя спря. Странно. Имаше още един блок информация за Мерлин. Божествено вино създадено на 1984 тайно досие, но то е изтрито. Как е възможно това? Някой с подходящо разрешение влезе в базата данни и заличи досието, каза Яна. Изтриването на тайно досие не е толкова лесно. Очевидно е, че трябваше да работи усилено. Наистина ли няма надежда сега? В нашата мрежа нищо не изчезва напълно, каза тя. Документът може да е бил съхраняван в таен архив и най-вероятно беше криптиран. Така че трябва да има следи от него някъде. Момичето отново се обърна към лаптопа. Да видим какво мога да направя да се направи. Компютърът штракна и линиите на кирилицата се получиха. Поставете номерата на двойчен код, който се изпълнява през екрана. Яна се изправи и Бруно осъзна, че най-накрая е намерила нещо. Изключително интересно. Смолян